че тия, които са големите инвеститори, в последните 10 години са инвестирали в жилищни имоти 4,7 трилона. Отиваме ние при него, сядаме, говориме си. На една сграда, която е нали, 150 апартамента някъде, нали, не е малка сграда. Ти как си ги представяш нещата? Какво ти искаш? Сато там започваме да си говорим специфични неща за изграждането на стратегии, как на старите си клиенти продаваш най хуите апартаменти на най-низките цени, така че да бъдат доволни. Вторият, на мисли, между другото, към края ще обявиме една нова услуга, която Парк, че малко отпреде. Брокерска абе. схема си да прави, Значи. Да. Е така късмет. брокерите си продават тези изгодните помежду си. Помежду си да. То наистина дропна. Да. Вика ти знаеш какво за последни 3 години и половина? 250%. Добре дошли в поредния епизод на подкаста на Различния брокер. До момента камерите не бяха включени, а се казахме толкова интересни неща, че съм сигурен, че колегите, ако бяха гледали до момента, лигите им ще да капят. Няма повече да говоря глупости. Преминавам напред към разговора. Днес ще обърнем поглед изцяло към новото строителство. Как се формулират квадратурите, защо ги има тия общи части, трябва ли да ги има, не е ли по-добре, както едно време в панелката да няма общи части. Какво става с това озеленяване, кога вземаме акт 16 и какво става ако строителята зарежи преди акт 16, какво предстои за тебе и всякакви други въпроси. Така че обръщам поглед към госта си. Това беше един кратък анонс. Да знаете, че епизодът ще е супер полезен. Мануел, благодаря ти, че при поканата ми да дойдеш, може да, на, да се представиш на зрителите. Благодаря и аз за поканата на Ние се познаваме така от един дълъг период от време вече с тебе. А... Аз се казвам Мануел Попов и съм съосновател и управител на Delta 3 Real Estate, на Delta 3 Анализи и на няколко други компании, които не са така брандирани и широко известни, но се занимават вече с специфична дейност в сектора. Занимаваме се вече с, с Имоти се занимавам, то малко може би така като Анонс да, да, да. Да, да, да направим. Значи аз с Имоти се занимавам от 2010 година. Като аз, аз мога да разкажа. Пътя който си минал. Да, предполагам, че е интересно на, на, тебе и на зрителите. Как съм се запознал и с Тома, ти го познаваш. Тома е, Томас Тома Тома е да, моя а, съдружник, партньор. Твоята бизнес сме, половинка. да, моята бизнес половинка. Да. Имали сме такива истории, нали, където да. са си мислили, че не е само в бизнеса. Но това така ще го оставим за по-нататък. всички бизнес половинки има такива легенди. Да, да, има, има. Да. да. А, е, тя мъжката любов е много силна. Да. <laughs> във всички аспекти. <laughs> да, да, да. Uh, значи, то при мен е нещата датират от, още от училище. Uh, всъщност, аз между другото това нещо не съм го разказвал много, така че тук при тебе ще е така... Предразположихте uh, и сега ще измъкна цялата истина. Аз съм като обе обена вулева. Да, да, да. да. Ама само, че в малко по Да, да. Или съм пет дни. да, да, да. значи, в 6-7 клас някъде бях, това, това, е било, аз съм 90-та година, <coughs> т.е. предстои между другото са в събута, да стана на 33, ще черпа. И, значи всичко започва, някъде 7 клас съм бил, с един мой съученик по това време, Цецко, Цветан, той може и да гледа по-нататък по подкаста. Ще му го прати, ще му кажеш променалата. Абсолютно задължително. И а, ние много бяхме възхитени. Имаше. В квартала имаха офис. А, Строители имаха да. офиси, постоянно, нали, колите, които се спираха пред офиса, изобщо, нали, жените, които влизаха, ако ще в офиса, изобщо, да. така, визията, която тия хора а, поддържаха, ни впечатляваше. Всъщност, ние в началото не знаехме с какво се занимават. Мислихме, че се занимават с някакви. Тежки схеми. Да, тежки схеми. Ще я кажа, нали, с нелегални неща. Да. Но всъщност разбрахме, че се занимават с а, строителство. И решихме, че. Ние искаме да имаме и ние такъв живот и да поддържаме такъв стандарт на живот и ние ще станем строители. И това седми клас го решихме. И в последствие вече нали, се пренасаме във времето, в което трябваше да кандидатстваме, защото бяхме решили още тогава, че всъщност където и да учиме, след това ще завършим висше образование инженерно. Строително да. инженерно. В УАСГ да. се казва. Да. Да, uh, сега. Uh, и сега се казва да. така. Тогава не помня вече дали така се казваше, както и да е. И, uh, и, всъщност пренасяме се вече 12-ти клас. Нали? Ще кандидатстваме. Аз съм почнал уроци по математика още от... Uh, не, всъщност 12-ти клас ходех на уроци по математика. Uh, а, а българския почнах от 11-ти, защото ми беше по-така да. uh, и, и, всъщност се явяваме нали, на матурите. И аз бях избрал втора матура математика. Много голяма грешка. <сък> да. И а, изкарах 298 на матурата по математика. Нали, той си взе неговата матура да. по математика. Съответно, той е влезна в Виаз. Аз не можах да, да, да влезна. Да, да в УАСКъ. Ага. В беше преди да. Да, той е влезна в УАСга, аз не можах да влезна. В смисъл, първата година за мен беше изгубена нали, в, а, образова, в образователната ни да. система. А, а, и в общи линии това а, може би е повратната точка в а, моята професионална кариера. Защото благодарение на това, че изкарах 298, на тази матура и, и, понеже моите родители а, са така Баща ми е доцент, лекар. Нали, Образовани майка, хора. Да, баща ми е завършил медицина, обща медицина с 5,80. Даже да. мисля, че... Което е много висок резултат. Да. Майка ми има няколко висши образования, включително беше и учителка за известен период от време. Изобщо... Тежка интелигенция. Нали? Да, Тук съм да. от един. Аз съм как каза ти, аз съм така. Рептил. рептил, да, това не го знаех сега. сега. Аз, това е мо, мо, Аз така наричам на умалително смисъл, милото ми обращение е към кореняк с фианците. Нали? Да. Защото вие сте богопомазани с синя кръв. Обаче, ти си от града на Стотевой води. Да. И аз ще ти кажа нещо интересно, което извън, изобщо извън, извън, извън темата, че прад дядо ми на мен е бил съратник на Левски. И, и е участвал в учредяването на революционния комитет тук в София, който е в Биримирци, това не знам дали no. знаеш, в къщата на един човек Веле Митров, наскоро я реновираха тази къща, така че аз съм от тази част на София, Също сега се казва квартал Бенковски, това да. е бишото село Биримирци. Както и да е, тежка схема. И, да, да, тежка да, тежка схема. И нали, в едно такова семейство, нали, да. свързано с очаквания, имам сестра по-малко от мене, пълен отличник, архитект, както и да е. Работа, коните си издънката там Абсолютно, абсолютната издънка. И нали, 2.98 и майка ми, няма да го забра, бяга в Лозенец при един приятел и майка ми ми и ми вика къде си? Аз ми тук съм, нали, при Косио се казвам. И тя прибири се веднага. видява резултата. И аз, и аз. Защо? Али, какво? Знаеш ли колко имаш на матурата по математика? И аз казвам не колко. 2,98. По най-бързия начин. Ама по най-бързия начин. И аз се прибирам, нали? То ми се ревеше. Да. Даже се чуя дали предварително не се разрева, за да, нали, да умекота малко. Да, да, няма толкова агресия и... върху тя. И в интерес, наистина аз съм им благодарен, аз не знам дали съм им го казвал, те ще огледат този подкаст най-вероятно, но аз съм благодарен а, за това, което те направиха, защото всъщност са след малко ще чуете какво направиха те и, а, и защо съм им толкова благодарен. Защото те тогава седнахме на масата, както си седиме сега с тебе. И баща ми той има така чувство за хумор и е по принцип над нещата като цяло. Да. Нали, когато работиш с болни хора и умират и така нататък, може би нали, има някаква емансипация да, в, това, да. в това отношение. И, и седиме на маста и майка ми вика ти сега какво мислиш да правиш цяло лято, защото нали, знаеш маторица са май месец. Да. И аз тали, така, е така седа и, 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 и нищо не казвам. Да. Тя каза, ако смяташ да ми ходиш по кафенца, гадженца и разни такива вика, изобщо не си познал. Отиваш да работиш. А баща ми каза, че съм като един средностатистически цигани с осми. клас, аз какъвто всъщност бях. Да. Смисъл, на тия думи ти няма какво да кажеш. Да. Смисъл, няма какво да направиш. И, и аз бях до, доста така. В смисъл, емоционално не, не се чувствах особено добре. И тя ми каза. Uh, тя тогава работеше в една фирма, в смисъл по цял ден беше на компютър и ми каза, аз сега ти правя една регистрация в Джобс БГ. И uh, не ме интересува дали ще ходиш да играеш футбол или ще караш колело или там какво ще правиш. Uh, не ме интересува. А, uh, аз почвам да пускам си вид от uh, твое име и всеки ден вечерно време, като седнем нали, да вечераме, ти ще ми даваш отчета, кой ти се обадил, какво си ти казали и, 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 и вика почвам да ти търса работа. И аз си мисля, че се базика. Обаче тя не се базика. Да. И почех да ходя на разни интервюта нали, за работа, между другото това се случи 2009 година, когато никой не искаше да наема хора, Да цяло за нищо смисъл. Криста Кризата беше ударила, знаеш, помниш. Да. Нали? И в линии никой не е мислил за разширяне, да. камо ли да наемеш някой, който на всичкото отгоре няма, няма на практика средно образование. Да. Нали? И да. е с осми клас, за какво да го наемеш? Да. Мисля, аз имах професионална диплома, защото съм завършил техникум. Да. Между другото, парадоксалното беше, че бях, имам грамота за най-добър техник на випуск. Това беше да. парадоксалното. <laughs> да. И. и... какво стана? Всъщност тя пускаше CV-та от мое име. Аз ходих на някакви интервюта. Имаше едно по-интересно интервю. Отивам Sony България, мисля, че беше, или сервис на Sony, тук в Гоце Делчев до Южния парк. Отивам аз на интервюто. Един човек закърпен човечец. Един с едно такова елеченце. Спортно пишеше му тук. Спорт на елечето, помна такова рибарско. Да. Нали, една тениска и да бе... Личи си, че човека не е просперирал в живота. Далеч си от имиджа, красивите жени, лъскавите далеч коли. Далеч си, много си далеч от този да. В смисъл, отиваш там, в случая беше, защото Майкъл ми, ми е пускал нали, CV да. човек с, да, да, <laughs> той е, да, той, да, е нали, знаеш, че за всеки успял човек нали, има, е майка Да. <laughs> не е да. Как си да е, да. И, а, и отивам аз там и правим някакво интервю и нали, той ми казва, в началото ще ти даде да поправиш дистанционно и ако не мога да го поправиш дистанционно, да просто го изфърляме в кофата. Нали, и аз така викаме, добре, да, аз тогава за какво се опитвам, за какво да влагам труд, да поправям нещо, което ако не го поправя, просто го изхвърляме. Какъв е смисъл, какъв е стимул? По-добре, ако бе много директно. Да, и той седи и ме гледа и вика, ма добре, кога примерно мога да оправим телевизор или някаква нали, техника по... И ти ли се радио телевизионен техник? Не, аз съм а, телекомуникация. Аз съм радиотелевизионен техник. Да, еми колега. Това ми е средното. Еми и на мен да. средното. Съседната паралелка беше радио Сега хората си викат, егори, не стават за нищо и става ли брокер. Да, шуруба джанащия. И, и ще се прекъсна. Нищо, моля. И, а, и той вика, те, телевизорите вика, много, ако си много добър, след две години, примерно, ще ти дадеме да опраш телевизори. И вика, и вече ако, ако вика, се спрашна нали, и вика, и, и, имаш желание да се развиваш тази работа, се 10 години ще излезеш като мене. И аз, а... нали, аз бях отдишал да. с една риска, бях си изгладил с панталонче, нали. Културен човек. Нали, и, аз, и той ми казва, нали, след 10 години, ако работиш на Осарион, ще изглеждаш като мене. И просто аз му казах, благодаря ви, и стръгнах. So, <laughs> нали, визията се 10 години ще изглеждаш като мене. Нали, по-зле от колкото си в момента. Да, по-зле Аз бях доста зле. Нали? <laughs> а, и, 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 си тръгнах. И всъщност първата ми работа беше а, там взимаха всякакви хора. Нали? И всъщност там а, ни произведоха като търговци, аз мога да го кажа това. И там всъщност се запознах и с тома. Аз за това нали, да. хронологично разказвам. Между другото, малко преди и да започна нали, първата ми работа, имаше поправителна сесия, записах география. Ако някой се чуди Да, Ако имаш по-малка аудитория, да. математика не. Да, <рес echoes> <рес> <рес> не е добре. <рес> По-абстрактни науки. И, да, и всъщност започнахме. И това беше една компания, която се занимаваше с инвестиционен посредник, и тър... предлагаше нали, да се търгува на американската борса. От тук. Да. Тя не беше българска компания, беше чешка. Да. Дали. И. и там беше жестоко. В смисъл това беше една абсолютна Значи Ние сме правили по-силно 300 разговора на ден. Слудени обаждания? Да, целта ни беше да направим 60 успешни обаждания. Ти за да направиш да. 60, знаеш пропорциите да, горе да. са? 300. Абе между 200 и 300 трябва да ги направиш. Да, да. А, и там всъщност аз. Изкарах сигурно 8-9 месеца. Нали, аз съм безкрайно благодарен на тия хора за това, което всъщност а, ни далха. Аз тогава, нали, аз тогава съм бил над 19 години не осъзнах всъщност какъв опит търговски получаваме. Защото това е а, може би една, до момента нали, това което съм срещал, може би една от най-висшите форми на търговия. Не ти продаваш нищо и ни да, то за да. бая пари. И то по телефона, където да, най-лесно. И, и тогава говорих с а, много сериозни бизнесмени някои от тях, аз тогава нямах представа какви са. Единия няма да го забравя. Единия беше на тези на интерсервис Озунов. Да. И знаеш тия брати Озунови, да. дето Мол Варна бяха. Да, да. По това време, аз това го разбрах години след това, те по това време са го продали Мол Варна за 80 милиона. И аз на единия му звъна и му казвам дай ми 10 000 долара тук, нали? Грубо го казвам, да. нали? Инвестирай 10 000 долара, а оба и той ка, моите момче, нямам пари, нямам пари. А те в този момент при 80 милиона. Милион. да. И нали, там в още линии имаше изключително добре направени скриптове с а, покриване на възражения и с всичко това. Смисъл беше много интересно и ми даде, на мен лично ми даде много, но аз. А, но там в още линии и, и те подучват на Недобри практики, неморални, аз ти казах нали, от какво семейство съм и да. аз просто не съм възпитан. Ако искате да ме подкрепите, може да ползвате услугите ми. Какви услуги предлагам в сферата на недвижимите имоти и кредитирането, може да намерите в сайта ми, линк към който има долу в описанието. Също така бихте ми помогнали, ако ме свържете с ваш приятел или познат, който има нужда от някои от моите услуги. Тук е момента, в който искам да ви анонсирам моята менторска програма. Тя е насочена към брокери от цяла България, които искат да повишат резултатите си. Ако искате да получите повече детайли, посетете сайта ми и се свържете с мен. По този начин изкарах 8-9 месеца и просто се махнах, не можах да издържа да. напрежението. След това работих в друга фирма от тип мултилевел, да. Цептер всъщност, да. продавах тигани и тенджери. Там, обаче пък се сблъсках с друго нещо, че там, понеже това е компания, която е в България от 90-та година, Зам, да. Не знаеш, отново да всички да, знаят да. с тази фирма и всички всеки има да се вика по нещо. И аз, понеже започнахме да работим е там по нова система и те за това всъщност ме бяха извикали, която беше а, свързана с а, пак с... С едни анкети се събираха от хората, в тия големите вериги чакахме и им нали, правихме анкета, да, после да, и канахме да. беше подобно на предната работа, но беше вече такъв а, жив контакт. Да, да, не е студено обаждане. Да, не е абсолютно студено, да. не е cold calling, нали така речения, да. обаче аз направих, между другото, за кратък период от време направих голям екип и те видяха в мене заплаха. Те хора, които работеха от 90-те години, видяха в мене заплаха да. и почнаха да... Ама ти са, ама това, ама онова, ама чак и малко. И почеха да ми създават разни такива. Имаше интриги, имаше такива, те предимно женската аудитория преобладаваше по това да. в компанията. Да. И, и, и аз след това, и, и в общи линии, аз реших, че няма да продължавам. че това не, не Не виждам себе си в компания, в която аз трябва да се боря с установения ред, нали? Някакъв. Да, и, да. И аз съм, нали, грешката в системата. Да, и така. И защо си грешката? Да, и тогава, да, и реших всъщност, че излизам и какво, нали, ще правя. Вече, нали, много харесвах търговията. Да. Обаче аз продължах тази страст да си я имам към, нали, този, който с да. уния симпатия. Да. И, да. и реших, че ще стана брокер. Защото там мога да съчетаеш строителството с търговията. Само да те прекъсна. Днеска си тук на гости в ролята си на инвеститор, човек, който строи сгради вече. Да. Окей. Okay. Просто да. исках така да го направя на кратка на също. Да, просто... Даже днеска предавахме владение, така че... Да, виждаме, виждаме нали, пътя по който минава, защото нали, много хора казват, бе, то вашата работа е сезонна, парите са само в септември, като дойдат найемателите примерно, или някакви такива неща. Обаче, реално, ти си с синя кръв в кавички, защото си софиянец. Обаче, да, <съква> майка ти, баща ти нямат агенция за недвижими не, имоти, не. нямат нищо общо с бизнеса с недвижими имоти и ти си провървял пътя от това от, от брокер, от, хол, от човек, който се бори с възражение да си изкара комисионната, до човек, който инвестира в това да строи сгради. Това е един от върховете в нашия бизнес. В интерес на истината, Прадял ми е инвестирал в имоти и в акции и ние една част от тези имоти успяхме да върнем, друга не успяхме заради... Да. Нали, ясно заради какво. Да. А, но върнахме, той имал участие и дялови. В така че той е бил професионален инвеститор. Да. бил си да. господин с а, бастун, с а, да. Нали, ще я каза с цилиндър. Да. Но да, с такъв. С бомбе. С бомбе, Това е точно бомбе. дума. Да, бомбе. И, и така, то реших, нали, че всъщност, между другото, за това, което казваш, че тази работа е сезонна, искам да кажа, нали, на всички брокери, които гледат твоя подкаст, че брокерската работа не е сезонна. Ние имаме много а, колеги в нашия сектор, които като стане декември месец спират да работят, след това започват да работят а, март, април и така нататък. Един вид заземяват, а, заземяват се. А, брокерската работа не е сезонна. И ако човек е да. постоянен и следва целите си, изпълнява определен тип бройки и работи по система, това нещо му носи постоянни резултати и съответно постоянни доходи. Да. И, нали, другото, което трябва да знаят много хора и ти го знаеш, това е, а, че тази работа. Ако аз и това оказвам и на хора, които идват при нас и искат а, да бъде нещо допълнително за тях да, или да, нещо да. между другото, ако ти се отнесеш към тази работа посредствено, резултатът ти ще бъде посредствен. Да. И, и няма да си виновни примерно, Нечо или Мануел или Тома да. или еди си който друг, да. че примерно не изкарваш пари, да. а пък те изкарват, защото а, разликата между едните и другите винаги е толкова. И тя е свързана с постоянство и упоритост. Аз знаеш какво казвам на хората, които идват при мен и го, и го търсят като нещо допълнително. И му казвам, че това е като да имаш две семейства. Две жени, от които да имаш деца и да ги събереш заедно и да празнувате коледа. Има и Или примерно роженят ден. Има и такива, Аз да, такива да, хора. Аз такива Да, обаче нормалните хора, нормалните мъже и нормалните жени не могат да скъпят такава вечеря. Разбереш? И, и то не се случва. Просто не се случва. Няма как да вземеш максимум от резултата. Ако искаш нещо качествено, трябва да си или ООН, или. Абсолютно. Да. Както се казва, ако искаш да премахнеш тавана, трябва да премахнеш и пода. Да. Това е на практика да. all -in. Да. Та, така започнах, нали, като брокер. А, всъщност. а ти директно си стартира като. или почна в някоя компания. Не, а че то там процесът беше следния. Пусках пак си Вита. Да. Обаче вече аз си и пусках си Да, да, аз... <laughs> нямаш <насилие. laughs> да. Нямаше насилие. Между другото, в този период пропуснах да кажа, изключително тежък период за мене беше, особено когато бях в компанията инвестиционен посредник, защото на, там заплата няма. Това да. е много важно да кажа. Го... Аз никога да. не съм работил, аз никога не съм имал заплата. Да. Никога. До сега аз не съм получавал заплата. Аз винаги съм получавал заработки. Да. От uh, полезността, която даваш. Абсолютно. Uh, и там ни изкарвах пари. И примерно имал съм разговори с баща ми, да е жив и здрав, седиме на масата вечерно време, защото те ми казаха, ние това, което мога да ти осигурим е, е вечерно време, да ядеш и да спиш тук в къщи. Ние това мога да ти От Оттам нататък се оправи. Нали, защото да. ни занимай, не ме интересува. Да. Обаче той вижда, че аз работа, нали, изморен съм, прибирам се, смазан, вечера ми приедно 9 часа, аз заспивах, аз на масата да. заспивах. Смисъл да. беше брутално. И и... и, той ми каза, добре, бе, какво става? Два месеца работиш? някакви пари? не, нали. Немали. И аз му казвам, ти не разбираш това, и той как глас, аз не разбирам, но аз като имам прегледи, нали, да. нали, взимам пари срещу тия прегледи. Да. Така че не ми обяснявай какво разбирам и какво не разбирам, къде са си ти да. парите. И това да. нещо продължи бая време с къде си парите. Да. Нали? А, да, да, не говорим, нали, че да, той ми се подиграваше буквално, в смисъл сочи ме с пръси ми и каже, ти колко <laughs> си наивен, ти им работиш за без пари, като. <laughs> и даже каже на майка ми, виж го, виж колко е наивен, ходи да им работи за без пари. И нали, да, през така да. сериозни, сериозен турмоз да, нали, от шутове. Да. подкрепата нали, при някои хора я има, при други, еми добре, щом си решил да работи за безпарични, там беше... Малко късо ирония, така, сарказъм. Не, направо си беше мачкане. <laughs> нали, за което съм благодарен, защото всичките тия неща, те ти помагат да израстваш. Да. Нали, ние отивайки там, между другото, имахме един а, нашия шеф. смисъл, това се случва вкъщи. Да. След това аз отивам на работа, почваме в 8 часа и в 8 часа ти казват, че си тапанар, че за нищо не става. Нищо не става от теб. Смисъл, той е един, а, един Open Space с 70-80 да. човека, в който ти казват, шефът идва, който е брутален, кара най-новите BMW-та. Нали, шефът е... Да. Се е нова вълка от Уолстрийт. Буквално, да. нали, Джор. Джордан Белфорд едно камено. И трябва да върна. Най-новите коли, да. И той какво ни да ни каже, че ние за нищо не ставаме, разбираш ли? Да. Вика, вие сте нещастници, вие сте, вие сте тайки, вие сте не знам си какво офиса в Фейси, коя държава, знаете ли колко пари е затворил, вие сте пак сте нула, вие сте такива, унакива, стани и примерно поусочва посочва някой, кажи ми, трябваше да знаеш за пазара, на всичкото отгоре трябваше да познаеш много добре пазара, трябваше да знаеш пазарни индикатори и като те дигне, Сутрин пред 70-80 човека да може всичко да издекламираш. Да. Ама такива притеснявам се, страх ме е това. Един път имаш право, втори път случи ли се, ти кажа направо си събирай нещата. Да не говориме там, бруталното беше през ти си, нали, ти, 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 ти си работил като брокер, нали, имаш някаква контактна мрежа, приемо работиш, ще СА с 10 човека. Да. Можеш ги погледни по и тия 10 да. човека си ги водиш някакъв регистр, в един момент ти казват, напусни офиса. Слез долу в фуето на сградата ти слияш долу в фото на сградата. След час и половина се качваш и всичките контакти на всичките хора са изхвърлени и така почва от начало. Казо. Да, абсолютно. Това са неща, които аз тогава нали, ги оценях правилно. Но това са така наречените шутове в а, задните части, да бъдем али, цензурирани, да. Които, които те карат да. Да, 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 поглеждаш нещата под по-различен ъгъл и, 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 тогава вече така личните daily rejections ти и, изглеждат като ма супер, нали? Да. Защото има много по-лошо, нали? Да. Той ще дойде и ще ми изхвърли всичко. Да. нормално. Да, да. не нали. го е изхвърлил, Днес Да, така да. че, нали, ти, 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 се радваш, че някой ти е отказал просто. Да. А, и после като преминах в... защото аз си пуснах CV, почвах в една от най-големите агенции. Между другото беше трудно започване, защото мотивационни писма тогава подбора беше сериозен. Да. Нали? И почех Коя година това? В, ми това вече 2000... Ми те бързо се развиха нещата тогава. 2010 средата. Да. Аз почвах 2009 да работя да. тази работа. Мина през нея, през Цептер. 20, да, Цептер беше бърз. Там беше да. някъде 2 месеца, 3. Да. Не помна вече дали. Абе, целият период, поче горе до средата на 2010 година, Това да. се спомням. Да. И беше брутално, защото нали, тогава, ета, ако са, нали, брокерите се оплакват, нали, някой, че ама то сега сделки, ама то сега пазара, ама то това, то тогава пазара беше наистина. Нали, не знам, ти тогава дали се занимаваш. Аз с това. 2012 започнах. Да, 2012. Те тогава вече нещата се раздвижваха. 2011 беше най-тежката. Предполагам, че една част от хората, които тогава се занимавали, си го спомнят. Значи, това беше една от най-големите фирми в София. нали, Беше разпределена на 6-7 офиса. Вече не е нали, такъв конгломерат. Да. Но тогава беше. И имаше, много, имаше така система на работа. И всъщност така започна в а, имотите в а, въпросната агенция. И сега там, нали, имаше различни проблеми с а, самото обслужване, които ги усетихме. Да. Мисъл да кажем, че обслужването на услугата не беше персонализирана, а беше някакси унифицирана. Нали? Работехме с а, общи оферти. в нали? смисъл това означава, че аз отивам, взимам една оферта, но ти и другите в офиса също можете да я реализирате тая оферта и аз нищо няма да взема от това, че аз съм я взел тая оферта. Е, ти Сега офертите в... ти ги дават. Да нали? някаквен... не си бил в Адапт консулт? Не, в Олимпи бях. Аз няма Аха, да... да... Крия, нали? По това време компанията беше много сериозна, да. наистина нали, те и до ден днешен продължават, работят, те занимават нали, в момента вече основно доколкото знам с парцели, да. Да. но по това време нали ние се занимавахме с апартаменти, офиса и средата в която работехме, хората, просто екипа много ми харесваше, да. действително екипа, аз с всички хора от този екип без изключение в този офис съм в перфектни отношения, абсолютно. И, смисъл, виждал съм се с тези хора, засичал съм се. Нали, само, само двама от тях а, продължават да работят тази работа. Другите. Не, трима всъщност работят тази работа. Другите нали, а, не се занимават с а, това нещо. Но там, в ни, такъв беше регламента. Офертите бяха общи а, и те се осигуряваха от фирмата, което е важно, също не е малко важно. Да. Нали? А, системата. До някъде беше съвършена, но не даваше персонална услуга. Защото там беше, когато клиентът ти каже, че купува, ти а, си задължен да го а, предадеш на юриста. И де факто ти си изградил някакви отношения с този клиент, спечелил си му доверието за да, го да. продадеш, той ти има доверие и ти в някакъв момент му кажеш вкарваш непознат човек сделката. Нечо, дам ти телефона на чу, той е нашия юрист, той е част от фирмата, нали? нещата се предават интелигентно, естествено. Да. Нали? И, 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 утре той ще ти се обади и, и, ти с него продължаваш. И клиента нали, те гледа и вика, добре да аз нали, с тебе съм започнал. Мисля, да. защо трябва сега друг човек да дойде? Аз казвам, защото да. нали, и един вид аз аз виждах нали, такива несигурността и председанието на хората. Еми да, до някъде. Плюс това нали, там ба, клиентската база, в която, всъщност която всеки си води нали, така наречения отчет да. нали, с, клиент, с клиентите, да. с които работи. Имаше случаи, в които докато ме няма от офиса, те ми прино, клиентите отговарят ми огледи, аз нали, с някои клиенти съм хубав на огледи, знам какво е добре за тях, какво не е добре. Примерно имаше един случай, седвам си аз нали, на Дръгалевци те добре че тогава направиха фантастикото, да ти кажа. Да, да му е кафе. Ми, не, да може, къде като е а, минус 10 примерно и брули а, такъв един ситен, много неприятен сняг, да. Нали, да има къде да влезнеш на топо, да. буквално. Като... Да нали... Първите две години аз мръзнах много. Много. No. Защото бях яко с градския. И по ти за едни зимни обувки. Как си <laughs> да е. И, и, примерно отиваме там на един оглед с си клиент. Те са му предложили един дето той брутална кал за стинеш до имота. Да. И аз знам, че не е това, което търси. Обаче те са ми го говорили този оглед. Да. И ти ако искаш да излезеш извън рамката, те ти казват, пич ти си служител в фирмата. В смисъл правиш това, което ние ти кажем, Ани. И аз казвам, да, окей, нали. Като ти кажат, да и колко да, но да знаете, че това не е имало за този човек. Не, нищо, нищо, нали, води го там. И аз казвам, ще постигнем обратен ефект. Не, не, води го там. И отиваме с човека и човек ми вика, добре, де, защо? Кажи ми защо. Да. И аз викам, аз няма какво да ти кажа. Да, не искам да се опробавам. И му викам, да. ще, ме, ще ме метнеш и до България и Гоци Делчев. Защото е много студено. Да. И той вика, айде, да. И така, смисъл... Колко време изкара в Олимп? Ами в Олимп изкарах години и половина някъде. Изкарах... Как се роди идеята за Делта 3? Ами аз след Олимп бях в една друга компания, нали, защото... Кога е а... е Тома идва. Значи, тома се запознаваме в, на, в инвестиционния посредник. След това аз напускам. Той остава там. Той става менеджер да. в фирмата. След това и той напуска фирмата. След това едни служители от фирмата купуват фирмата. Ама сега няма да говорим за тях. Аз, те са ми приятели. Аз от трети лица знам, че Тома има опит в продажбата на книги от врата на врата да, в Штатите. Тогава, тогава, Тома заминава за Штатите. Да. И а, аз след Олимп работех в една друга по-малка фирма, защото вярвах, че в по-малките фирми процента е по-добър и отношението да. към клиента е по-добро. Да. Обаче оцелих 2011-та средата, която беше брутално. нямаше никакви сделки. И там в интерес на истината, аз, аз поне съм много стриктен, си ходех сам, отключвах си офиса, звънях си, организирах си деня, работех да. си, обаче не се получиха нещата. Нали, при Стев Чуда, е жив и здрав, ние с него се виждаме. Той беше даже а, директор на Евърти фонда, не знам дали знаеш. Не. Където. Той е голям инвестиционен фонд, който беше обявил, че с 200 милиона изкупува имоти в София, определен да. тип и да. така нататък. А, но не се получиха нещата. Аз го разбирам, нали, от позицията на времето и ние сме говорили. Тогава беше изнервено, нали, нямаше сделки, нямаше. Всички бяха много изнервени. Да. 2011 да. година. Аз включително. Да. Нямаше кинти. Няма кинти, кинти. да. Моите приятели по това време, дискотечки и кафенца, аз, yeah. Зеро, както се казва. И, и тогава след това, с един също колега от тази работа, инвестиционния посредник, се засекохме. Той беше брокер, найеми. Засекохме се на един оглед случайно. И му казаха, мислили си, а имам правиш нещо свое. И той каза, мислил съм, аз. Нали споделихме си стратегиите, оказа се, че имаме сходни. И едно момче от университета имах тогава колега, и той съответно реши да се включи. И, нали така, направихме фирмата с тия двете момчета. Да. Тя това е три да, Всъщност, Да, Делта да. 3, защото бяхме тримата и идеята, нали, той е триъгълник така, идеята беше, нали, триъгълника да символизира, всеки един да символизира една от страните да. и ако един се откаже, триъгълник се разпада. Сега по-нататък ще ти кажа за разпаднатия триъгълник. разпадна се триъгълник. Ама, не е две. Да, не да. се разпадна. Да. И, и, и направихме с тях тази конфигурация. Почехме да работиме и Тома, беше изкарал едно лято в Штатите. А това и също то... е много сериозна търговска закалка, продажбата да. на книги на врата. Аз не съм ходил там, да. обаче от всичките хора, които познавам, които са ходили включено той, това е също доста така Тежка работа, защото ти чукаш на хората на вратите, където живеят. на нали, общественото пространство. Да, да, това вече. Нали. И той беше топ продюсър, пър, нали първа година и така нататък. И втората година, съответно, като си минал вече през първата година, имаш право да, да си събираш екип. Да. И се чуваме, ние точно бяхме направили фирмата. Да. И той се беше върнал от първата си година и вече събираше екип. И ми вика, бе, ела, се вие, и, и аз викам, бе и аз искам да се вие, и се виждаме двамата, сядаме е така, както с теб. Да видим сега кой е по е търговец, кой ще И сега той ми предлага аз да отида в Саут Уестърн. Аз му предлагам той да дойде в Делта 3. Да. И двамата се рекрутваме. Нали? Да, да, да. И е... И аз тогава му казах, че аз няма как да отида в Салто защото бях почнал две сделки, от които ще я да изкарам хубави пари. Едната в последствие пропадна. Едната той си мислел, това между другото, наскоро ми оказа, че била бутафория и просто така съм му я бил казал, за да засила финансовия резултат. Защото аз му обяснявах, че от имоти може да си изкарат повече пари, отколкото да, от книги. Да. И че според мен работата е по окей нали? да, да. Но той ми обясняваше всъщност колко много неща могат да се научат. Нали? Че дори, дори нали, финансовия резултат да не ти е толкова висок, може да научиш много неща. Да. И както и да е, нали, аз не го рекрутнах и той не ме рекрутна. И се разбрахме да. обаче, че след една година ще се видиме пак. И той ми каза, аз по принцип имам интерес към имотите, обаче съм захванал нали, тук нещата в uh, South Western и искам да ги направя. И аз му казах, окей. Той след това събра екип 30 човека, най-големия екип, който някой е събирал за втора година и така нататък. Да. Беше се представил много добре. И какво стана? Една година по-късно, е, той ми се обади е, и ми каза, аз съм тук и съм готов. Какво правим? И аз му казвам, ми заповядай. А в интерес на истината ми беше толкова много се радвах, че наистина ще работиме, защото аз през тази една година ние се бях, бяхме обещали, че ще си дарим разходите. Да. Обаче два-три месеца всичко беше точно, но на третия месец единия каза, че не може да даде да, неговата е част. Едната страна е. от триъгълника. Да, едната страна от триъгълника падна. Обаче ние с другия покрихме следващия месец. Обаче и другата страна от триъгълника каза, че не мога да дава. И аз 6-7 месеца. На мускули. Да, да, абсолютно. И имал съм такива сделки и, и, и аз. аз, аз значи, седял съм, ние имахме едно офисче тогава на Скобелев и Иван Рюски. 60 квадрата беше, не, 50 квадрата беше офишето. Имахме една тераска, която от това е едно сталинско блокче. Тераските са един квадрат. Да. Yeah. Едно тесно такова, една тесна тераска. Съм седял на тераста и съм ревал. Буквално с сълзи съм ревал. И си спомням, всеки ден там има една църква сравнително близко. Ходех да палсвеш аз честно казвам тогава, защото тогава вече имаше един, една преломна точка, това, това беше преди Тома нали, да се да. това беше март-април март, 12-та година, когато да. може би вече ти си навлизал. Да, а, аз към края на, на годината влязах. Да, март-април и март-април седа на тераската и имам 200 лея разходите с 70 тия изобщо не им пука, симпатяги да са живи и здрави, но не им пука за това нещо, аз аз не си представям, че изобщо ще се занимавам с нещо друго. Не си представям, че ще се връщам в някаква друга фирма. Изобщо не да. си представям такива неща. И тогава направих една сделка, едни клиенти да са живи и здрави, аз няма да забравя. Той се казваше, Сашо се казваше, човека попраши перални и такива неща. Ми се обади, вика, бе, гледаме един апартамент. Обаче искаме да го купиме с тебе. нали? Искаме с тебе да отидем на оглед и с тебе да го купиме. Ние го да. знаеме къде е апартамента, знаеме аз града, просто искаме ти си ни брокер. Това са уникални сделки. Харесвашни... Това са Да. И тази сделка ме спаси. Защото там се говори за много голям. И то човек, пак да е жив и здрав, нямам представа къде. Не, не съм го чул. Наистина нямам представа къде. А, аз тогава взех и адвокат с мене, дал си от комисионата част от конорара на адвоката, за да, може услугата да. да е топ ли нали, за този човек. Да. А, той човек след това ме запозна с една жена, Катя, и тя да е жива и здрава. Точно във времето, в което вече а, нали, абе, нямах, не ням, нямах ням, ням възможност да платим, той най много беше 350 лева. И си представяш да. каква мизерия говоря. Да. Мизерия гранде. Да. И тази жена от някакъв апартамент в Красна Поляна ще продава. Една събота отивам И тя ми вика, Ба, аз искам да взимам с недвижими имоти. Аз много искам, нали? Говорил съм тук с Ремакс. Те ми продават, нали, франчайз. Аз викам, махни аз, ги Ремакс. Аз съм човека, разбираш Аз съм правилният човек. Аз да. ще науча на всичко. Да. Дай да бачкаме. Каква ти е идеята? Да. И тя вика, ами, аз вика, имам офис. Ама вика, мой собствен офис. Да. Е. Няма, найми няма това. Е, са, вика, в, а, отиваме в офиса. Нали, от мен е офиса, от тебе е ноу-хау да. и си делиме режините. Режините, да. не а -а. резултата. Режините. Да. Един вид за мен е нали, Ти имаш безплатно работно място. Отивам на практика за да си плата тока. То лятото, нали? Да. Това за мен беше топ възможност. И тя вика, и аз викам, добре, нали? Другата седмица, ако искаш да отиваме. Не, бе, вика, сега отиваме, вика, става и отиваме. И отидохме в офиса супер офис, чисто нов. Чисто нов, никога не беше използван. Един да. двустаен апартамент, много хубаво направен. Да. С Катя и така започнахме с Катя и беше, добре, беше най-доброто решение за мен. И ни останахме. Успя да се евакуираш без поражение от... Да. И абсолютно коректно да си прекрата взаимоотношенията с, а, да. Мисля, да. ние имахме един депозит. Аз обаих казах, нали, така и така. Да прекратяваме предсрочно, да. депозита си остава за вас нали, да. като компенсация. Нали, имаш там някакви сметки, които ги доплатих в последствие. Нали. Те, те, смятаха, че некоректно прекратяваме, но аз не мисля, че е било некоректно. Нали, ти си се занимавал с нами. Да. Мисля, че това е нормално. И нали, да. сега вчера един ми ми се обаде и каза, пич, нали, пускам ти предизвестие, Аз му казах, не ми връщай депозита. Да. Нали, знам какво е състоянието на имота. По принцип не е хубаво така, но да знам, че състоянието е перфектно, мога да го направя. Да. И, и, всъщност тогава пак карахме, аз плащах всичко, но вече доста по-малко. И им казвам, аре бе, мучета, аре направете нещо, дайте, нали. Аз искам да ги мотивирам, обаче няма, няма. И Томас обади, беше вече септември края, каза, язик май да идвай. И решихме, първо, първо, се бяхме разбрали, нали, като брокер да започнем фирмата нали, на едни условия <към> и там след 3 месеца, ако се справя, нали, да. че ще, ще направим, да. да. И аз им казах в някакъв момент, че да, вярно е, че нали, не ми помагате, ама вече нали, дори присъствието ви ме на това, да. защото вие нищо не правите. Да. И се разделихме да. и продължих с тума. И така, там вече направихме, рестартирахме проекта, както се казва значи това е било 2012 края и 13-та. Тогава ли се появява Томака Диски? Томака Диски се появява 13-та година, средата. Не, не знаеш, че аз съм уличния брокер, а не го настанял съм. Бе, бе, много добре, знам, че му и вино даже. Вино му подарих, да, е. Да, да, да. Всичко беше по а, стандарт. Знам, че си му брокер, как? Да. Той другото в тоя апартамент, а, мисля, че не съм сигурен, май още живее там в този апартамент. Бе, май излезе, бе. Бе, той излезе, прибра се, май, не знам, нямам представа, но знам, че да. тоя апартамент 10 години по-късно мисля, че още е там. А, както и да е, тогава се появява той и всъщност ние тогава нали, започнахме да рекрутваме. Да. И направихме екип, първоначално имахме и найми, а след това решихме, че наймите няма смисъл, защото тичането е много. Нали, правили сме, примерно колко сме правили, 40 сделки на месец, тогава имахме 6-7 човек, които занимавах само нали, с нами. 6-7 човека за един месец, 40 сделки, това ни беше тавана. Обаче като видяхме в крайна сметка приходната стоеност каква е, то просто да. не си струва усилията, които се влагат. Да. И решихме, че всички ще мият продажби, обаче пък част от екипа реши, че ще си направи собствена фирма. Живиш, да, живи, здрави. Да. А, знаеш ли, според мен, защо е хубаво да имаш отдел на защото в найемите по-бързо се създава база данни с лоялни клиенти, когато ти даваш хубава услуга. И примерно в продажбите по-трудно се създава тази, тази база данни. А пък примерно в найемите ти преминаваш през прекалено много хора. И преминавайки през тия хора, създаваш много повече контакти. Наемателя днеска купувач утре, наемателя днеска продавач утре. Или примерно, ако ти имаш изкушаваща оферта, можеш да се провериш наемателите дали някой от тях ни би ОК. Okay. В Смисъл от тази гледна точка и другото, което е. Процеса при найема и при продажбата, смисъл говорим брокерския процес, защото тук е да излизаме от процеса по сключване на сделката. Каква е нашата цел? Да генерираме потенциален клиент, после този потенциален клиент да го превърнем в клиент, като той ни подпише ексклюзивен договор. Да, да го да. конвертираш. Да. То, процес е един и същ при найема и при продажбата, само касае различна цифра. Той ще ни плати 350 лева, при продажбата ще ни плати 3500 евро. Да, така. Обаче, в найема имаш възможността тая тренировка да я направиш примерно много повече пъти за много по-кратък период. Така е, можеш, всяка година да повтаряш, нали, в най-добрия случай, е всяка година, защото все пак качеството на да. услугата, според мен, е, когато един ематов лезне и нали, около една година. Поне да. си остана в Става въпрос, че ти примерно, за да трябва да оцелееш, защото сега има брокери, които 6-7 продажби в годината им стигат да закрепят годината и да живеят. А с найеми, с 6-7 найема и месеца не може да закрепиш. Тоест, така. ти си пренуден до грубо 10 пъти повече труд да извършиш и реално това е един ускорител. Това го казвам, нали, а, като вметка към брокерите, които са с малко опит, да знаят, че продажбите наистина са по-сладки. Обаче там парите, редовните пари идват малко по-късно и трябва да миниш малко повече усилия, докато примерно, при найемите имаш възможност да натрупаш много повече опит и контакти. Така е и може би нали, и, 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 има компании, които в момента нали, знам, че брокерите, които наемат трябва да се занимават първо с найеми, да стигнат да. до определено ниво да. и след това да преминат в продажбите. Да. Ние сме си направили по-различна система на работа. Нашия приемно плейбук, това е а, така нареченото IB в нашата компания, да. е около 80 страници. Тоест, ако приемно ти си а, млад прокер в нашата да. фирма, идваш сега, няма значение откъде си, какво си, получаваш так един тефтер, мисля, една книжка така. Да. 80 страници четиво, в което нали са абсолютно всички системи на работа които нали ние а, използваме прилагаме и така да. нататък ние имаме и друга компания също на която това е Country Manager, която се занимава продава нали професионални такива обучения във връзка с подобряване на sales. Да. Между другото работиме с една банка нали, няма да правя такива да, да нямам право и да казвам нали да. някак от нещата но а, Влизайки ти получаваш то така наречен плейбук и ние знаем онбординга точно колко време, колко време трябва да прекараш в следване на човек и така нататък, така че ние вече имаме статистика за това колко сделки, за колко време се правят, на какво ниво брокер е, нали? нивото на самостоятелност виждаме при какви нива да. става, знаем кога човек е способен да ръководи, при какъв обем от реализирани сделки и в още ни сме елиминирали тая... Изденадите. Uh, да, и тази концепция с uh, това да го вземеш човека, той първо да работи найеми нали, и след това да премине в да. продажите, това нещо ние сме решили, фирмата инвестира в човека нали, колкото е необходимо, да. за да може той да започне наистина директно с продажби, защото ние имаме лош опит, между другото с Кадийски, той е много трудно първоначално се откъсна от uh, това. От да. найемите, защото той занимаваш и той с найем. да. да. Трудно се откъсна от найемите в продажи. Той постоянно ми беше контра, седеше по едно време до такава степен нали, бяхме опънали нещата, че седеше на моето бюро срещу мене. Постоянно. Да. И постоянно спорваше абсолютно всяко нещо, което му каже. Естествено, в последствие се обърнаха <съква> нещата. Между е много важно хората да знаят, и особено опитните брокери, тези, които сега трупат самочувствие и увереност и, и напредват в професията, че а, има, един, има една много тънка граница и неща, с които не бива да се злоупотребява. И това са. А, как да го кажа? От позицията, на която си много силен търговец, наистина, и можеш да влияеш на хората, защото, нали, има, идва такъв момент. Да. Когато им кажеш, те го правят. Да. Слушат те и безрезервно ти вярват. И ти в, в един момент се чувстваш изключително силен и, и си кажеш, добре, що, нали, да не направя това, да не направя това, нали, малко по малко да минаш от тъмната страна. Нали, да, това е, да. Трябва да има една разделителна линия и да не се мина от тъмната страна. Това, е, това, е, това са така наречените манипулации да. на, на клиентите. Казваш им неща, засилваш ги, изграждаш им една визия, която не е факт. Създаваш, примерно, някакви очаквания. създаваш им някакви очаквания. Нали, Правиш го за да си затвориш сделката, но злоупотребяваш с а, тяхното доверие. Действително. И това нещо, аз съм го видял, няма да казвам с кои членове на, на, на екипа съм го видял. Хора, които са ли в тази посока. И затова винаги съм казал, че трябва да има морал. Да. В, а, не си криел брокери... от гости, ми, които споменават, че морал е. Да, морал, честност, а, отговорност това са неща, които са много важни и ценни за изобщо всеки един търговец. То не е само за хората, които взимат имоти. Като рестартирахте делта 3, имаше ли в плана ви строителство на сгради? Ами, имаше в плана ми от седми клас. <сък> <сък> нали, да, а, да. В началото не сме, не сме го имали като цел. Да. Нали, абсолютно да кажеш, ние правим тази фирма и знаем, че след 10 години задължително искаме Трябва да, да, да имаме две построени Да, сгар, да нали, не, такива, нали, такъв тип цели. Нали, да. Аз съм си поставил. Така, значи, за първи път сме си поставили такава цел, може би 15-16 година. Да започваме да гледаме в а, тази посока. Ние в, в още ние имахме една визия с това, че искаме да направим една компания, която е а, консултантска компания. Да. Като не е чисто брокерска, нали, да. И да се занимава само с брокерич, а да се занимаваме и с консултинг. Тоест, а, ние затова и нали, искахме да се наложиме в а, а, така наречените корпоративни клиенти, в анализите. Да. Нали, и в тази в посока. А не с, примерно, Не сме търсили да се налагаме с хората, които продават панелки. Да. Мисло, не ни е бил това таргет. Ние винаги сме искали да работим с корпоративни клиенти. Да. А, защото вярваме, че там да кажем е нашето място. Там е вашия бизнес. Да. Да, там е нашия бизнес. Да. Не, че не продаваме и панелки, и включително и днеска, да. и така нататък, но нали, това е. Това е брокерската услуга. Нали? Тя няма, но брокерската услуга е по-различна от а, тази на консултанта. Да. Да. Нали, аз съм гледал някои твои гости, които също нали, са консултанти и а, действително има огромна разлика. Има огромна разлика. За да си добър консултант трябва да знаеш абсолютно всичко. Трябва да си изключително информиран. И а, в интерес на истината, нали, тези процеси, които а, които след това идват по реализацията на един проект, било то от, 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 още от покупката на терена, след това зависи, зависи колко е добър консултанта, зависи и доколко той лично е минал през определени процеси. Това, това е това, което искам да, да. кажа. И искам да, така, нали, да го подчертая това нещо. Защото не може нали, човек, който не е правил примерно, градостройствени процедури, да ми говори за планиране, за разпределение и така нататък. Защото ти можеш да направиш най-добрите разпределения за една сграда, но всъщност тези разпределения да не могат да се реализират поради ограниченията на строителните параметри. Значи, това също пак към брокерите, които се занимават с терени. А Ако имаш един терен 1000 квадрата и кинта ти е 2, не означава, че имаш 2000 квадрата надземно РЗП. Да. Това искам да го подчертая. Защото много хора ми казват, е, тук са един терен, нали? Включително тук и преди един месец ми предлагаха един терен в Ознец. 1000 квадрата, Кин 3000, 3 РЗП, затова терена, цената му е така. Той чака 100% потнос. Е, не, ти няма как. В смисъл, Кин 3 хм. не ти дава 100% да. поднос. Да, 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 мато той брокер, реално така го смята. Не. Ти имаш приедно да. 1000 квадрата, нали? За да 3000 резепе, най-вероятно плътността е 60%. Да. Защото 60% са 600 квадрата по 5 етажа са 3000 резепе, да. нали? Така. Което е, може да се каже, масовия случай в, да кажем, по-урбанизираните територии. А, значи, обаче тия 3000 квадрата имат условности. Не знам всъщност и ти дали. дали Аз си да съм познам. от парцели, съм далеч. Да, ми. А... В смисъл. Ползвам услуги на колеги в смисъл, препращам към колегите бизнес, защото там съм в Специфично е. Но трябва да се минава през процеса лично. Да. Защото какво се получава? Че на тоя прецел, дето ти го казвам, нали, да. то беше в Лозенец терена и да. го предлагаха като невероятен, нали, може да се направи не повече от 1000 квадрата. Да. нищо че Кинта е 3, защото има. Има ни коефициенти на засенчване. Те хората това също е важно да се каже и крайният клиент да го знае. А, значи, ти не може да засенчваш. Една сграда не може да ссенчи друга. Може, има определени. Нали, ако е административна или за, с а, обществено предназначение, тогава може. Нали. Примерно ако е болница, да. ако е мол, ако е не знам, си какво, тогава. Нали, а, Жилищната сграда може да засенчва административната, да. но административната не може да засенчва жилищната. Защото дефиницията на а, апартамент жилище, нали, е а, да има светлина. Не случайно апартаментите, които имат само едно изложение, например на север, са ателиета. Да. не случайно е направено по този начин. Така че аз, нали, за Зут много мога да си говориме, но, но а, искам да кажа, че според мен Зута ни не е лош. Нали? Лошото е а, тълкуването на. на... И, начина по който да. се и, начина, и начина по който се прилага. И начина по който се прилага. Смисъл, не, не са ни лошо направени а, нещата. И, има, примерно има първи регулации по член 16, така наречените, не знам дали знаеш, примерно Малинова долина, да. целият квартал. Затова е толкова активно строителството там, защото там има направено, нали, направен, направен така наречения подробен устройствен да. план. Първа регулация по член 16, което урежда цялата територия, урежда, я, урежда улиците, урежда вътре, урежда терени, които са специално отредени, примерно за обществено обслужване, да, за детска дълени, градина. Кето. За, да, и, и, квартала, аз, аз на много места съм го казвал това нещо, квартала за мен е от урбанистичен гледна точка е един много добър пример и за нашата администрация, как нещата може да се случат по правилния начин. Да. За Затова привлича толкова много. Защото тези неща са уредени. Защото като тръгнеш да правиш сградата, знаеш, че си plug and play. <развиш>. Да. пред тебе а, примерно има канал или в най лошия случай, ако няма пред тебе канал, ти нямаш абсолютно никакъв проблем, защото има план схема и ти знаеш примерно на тоя терен, докъде а като тиеш физически, в момента има, има а, канал и ти как може да се присъединиш? Пак е плуген Плей. Да. Може да си сметнеш точно колко могат да ти бъдат разходите за напрата на така речените външни връзки. Това е много важно, нали? Да. За а, после за изграждането на сградите. И много хора след това закъсват между Ак-15 и Ак-16 именно с защото външните не връзки. Не се Защото не могат да се присъединят. Не защото не искат. Аз тук нали, искам да подчертая, че. А, всеки инвеститор иска да си завърши сграда. Или да кажем 98-9% от случаите. Не изключвам, че има някакви хора, които са просто мошеници. Нали? Да. има да. и такива, разбира се. Но повечето хора, почти всички, искат да си завършат сграда, искат да предадат, искат да си изпълнят условията към клиентите. Не го правят нарочно. Но бидейки, занимайки с това нещо първоначално като консултант и сега вече виждайки го, нали, дето се казва. Отвътре. Да, отвътре и лично виждайки тези неща, нали, ти може да имаш най-доброто желание, но просто има административни спънки. И понякога минава повече време от това, което е предвидено. Ти казваш, примерно, аз ще, по... аз ще имам разрешение да за строеж тогава и тогава. Обаче, винаги се появява нещо, което че, в интерес на истината не обвинява администрацията. Нали. И, и всеки казус е супер специфичен. Няма, а, примерно, това казва, дай да направим някакъв наръчник нали, за това как се строят сгради, а, какви са нали, проблемите, как, как се прави един парцел. И аз всеки път му казвам, че а, не може да направим такъв наръчник или ако го направим, ще е той ще е безкраен и ще да. е абстрактен. Да. Защото всеки казус е сам за себе си. Няма да. унификация да. Нали, в, в, в това нещо. И апелирам нали, към хората и особено към а, потенциалните купувачи да са малко по-толерантни към а, строителния продукт. Въпрос. А, така и така сме на темата Малинова долина и забавяне на срокове. Тук аз лично знам за един строител, който си заряза няколко сгради. А сещам се за който. Да. да. Няма да говоря мен, защото не ми се влиза в някакви такива тежки други разговори. Обаче човекът отишъл при хората и им казал, пичове, парите за тия сгради свършиха. Да, и... това ти казах, че винаги да. има един процент. дето си го има, нали? Да. И си е... На времето имаше 90-те години, ги помня, имаше един така наречения град на мечтите, нали? Не знам дали знаеш. Не. Ими, имаше един симпатия, където събра доларите и, и изчезна. И изчезна. Но той имаше много такива. Аз като почвах бизнеса с недвижими имоти, беше една зима и имах среща на Стубел в Витуша. Да, знам. И, и не, един, лед и ни чукари и отивам и герам от преля бусове на нова телевизия, на BTV и викам тия са ме надушили. О, имаше някакво убийство майка да, на стула. Викам, да. викам тия са надушили, викам. Знаят, че ви да тук е топ брокер и да, да вземат интервю. Тогава съм на две сделки и половина найеми, разбираш. И на само едно кръв живот. Да, на едно кръв, <laughs> да, точно, да. И, и отивам там и герам два трупа на земята с чершафи, ама се че, личи, че са кървави, в смисъл. Просто са покрити, да не са гледат явно в изновите Помня този -по случай. Да. И изкача една репортерка. Добър ден, тук има убити строителни предприемачи, ми бута микрофона. И ти си и... мислиш, че е нещо персонално за тебе. И аз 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 само мога вика. Знаете ли нещо по въпроса? Викам по друг въпрос съм тук, викам в сградата и си влязах, нали, обаче това ми беше началото, така Дали че... Дали съм го гледал дори това, но... Възможно. Защото тогава гледах по телевизията за тези хора. Да. да не ги, да, ги те бяха мъж и жена. Да, не ги познавах тия хора, не съм работил с тях. Аз имената ми... им, не мога да се спомня, какви бяха, обаче това беше на старта. Така че, а, примерно, 90-те години той като е събрал парите, може такъв да е бил края. Тия имало е такива случаи на такива хора, които са. Някой вече му е прещракал и е казал, ми им края на тия. Обаче тук сега в Малино до Наприно пича зарязва 4 сгради или три сгради и казва парите за тези сгради свършиха, оправете се. Ферарите, почивки. Да. да През кво зрителя, който в момента гледа и се е капарирал yeah. там един имот. Зрителя, дето си е капарирал, даже един от тия зрители и моят човек uh, Ники uh, в още случва се така, нали, в такава сграда. Точно както каза квартала, да. а, че нали, строител им казват парите са свършили. Парите са свършили. И какво става? В такива случаи, какво става? Прай се едно общо събрание, защото в такива случаи нали, има хора, които са прехвърлили, т.е. те са собственици с удовлетворявален акт. И най-вероятно в някои случаи има такива, които са и с предварителни договори. сега те са с предварителни договори, нямат собственост. Да. Те по някакъв начин трябва да си уредат взаимоотношенията наистина. Трябва да продължат да си уредят. Смисъл, нареждат се на опашката и те като кредитори, но да. всъщност нямат права за завършване на сграда. Да. А, в смисъл, че трябва да се мине през частен съдебен изпълнител, ако... защото това имущество ако е в фирмата. А в общи линии има много не знам как да ги подредиме. Значи, Едно дружество, когато се учредява нали, за такава цел, да. в повечето случаи се правят нови дружества, да. с идеята да се води по-добре и по-лесно, и всичко да е по-чисто. Да. Това дружество започва да реализира съответните си инвестиционни намерения. Вариантите са два. Вариант едно е да е собственик на терена. Да. Вариант две е да е собственик на отстъпеното право на строеж, така да. наречената суперфиция. Да. И съответно започва се следващата фаза реализация. Строител е собственик и в двата случая на правото на строеж. В един случай нали, на конкретна част, в другия на цялото. Да. Предварителният договор сам по себе си. Е Казваш един... на конкретна част за случая, в който той трябва да обещати собственика на парцела. Точно така. Okay. Приемаме, че примерно една сграда е 1000 квадрата. Той се е разбрал. Аз 300 правя... квадрата остават за. Правя за транскрипция за тебе. от брокерски на човешки. Да. да. Аз искам да направя една сграда с да. теб. Ти си е собственик на земята. Uh, казваш ми, аз искам да взема х апартамента, които се равняват на 300 квадрата, общо с тебе мога да направим 1000 квадрата, 300 ти ги давам на да. тебе, 700 си ги запазвам за да. мене. И тия 700 съответно uh, тръгвам да ги продавам. Да, да. И как ги продавам? Uh, значит, аз имам право тези 700 квадрата да прехвърлям идеални части от... Uh, правото на строеж в нотариална форма, т.е. да ги продавам с нотариален да. акт, все пак зависи от условията на суперфицията и на предварителния договор. Суперфицията е това наречено договора, който да. ние помежду си правим за отстъпеното право да. на строеж. В повечето случаи ние го правим на базата на един предварителен договор, който не губи своето действие. Това са нашите взаимоотношения. Да. И в този договор може да бъде записано, че аз нямам право да продавам. Тоест .е. да прехвърлям собственост на трети лица преди достигане на Акт 14, например. Да. Или така нареченото, защото хората бъркат так 14 с удостоверение по член 181. Това удостоверение по 1681 е удостоверение за етап на завършеност груп строеж. Това означава, да. че има тухли и има отделни обекти. Да. И тогава се нанасти в кадастъра. Тоест и тогава, след това удостоверение, може да продаш самостоятелни обекти. Ако, разбира се, условията ти в а, този договор а, го позволяват. В другия случай, когато си собственик на терена, а, можеш да продаваш и на 181. Да. А, ако се финансираш с банка, банката не ти дава да продаш преди 181. Ако не се финансира с банка, можеш да продаш преди 181. но да. Тоест можеш да прехвърляш идеални части. Прехвърлянето на идеални части от а, правото на строеж на практика означава, че ти, ако си някакъв крайн купувач на двустаен апартамент, например, ми ставаш на мене съдружник. И не случайно в сгради, в които и аз съм купувал такива апартаменти, включително. В разрешението за ползване на възложител има две точки и пише една камара да, е, имена на физически лица. Да. Мисля, това е защото тези хора са придобили собственост върху идеални части от правото на строеж. Това е събитие, което се е случило преди сградата да вземе такова удостоверение по 181. Мисля, че горе-долу. Така, аз да, го да. И... Ако сме Ако сме в ситуация, да речем, на акт 14, на акт 15 сградата не е завършен. Нямаме разрешение за ползване. По по, в по-добра позиция сме, ако вече сме прехвърлили нотариално имота на наше име или ако сме на предварителен договор, Защото според мен е да се наредим с, на опашката с кредиторите е куцоферта. оферта? Ти по принцип и в случая с нотариалния акт. Пак мога да се наредиш на, да. На, на, на опашката с кредиторите, разликата, обаче а, е, е следната. В единия случай ти си собственик, другия не си. Ти, като не си собственик, а е собственик другата страна, да. другата страна, той имот е въпреки това мога да го прехвърли на. Трето лице или на друга фирма. Той нарушава своя предварителен договор, но за съответното нарушение той търпи вреда, която се изразява обикновено по закона за задълженията и договорите по ЗД, да ти върне а, всички направени суми плюс 10%. Да. Тоест 10% е неостойката за Законната, законата. Да. Да. И в интерес на истината, за допуст, за пропуснати ползи и претърпени вреди нали, се претендира допълнително в съда а, и това са по -така, как да го кажа, по по, не, не по-трудно доказуеми неща, но са по, по, хлъзгава материя. Какво означава претърпял си вреди или нещо. Как ще го купил сега както тия хора си да. си купил и ти си направил планове, че по този договор той ти е казал, че сградата ще е с разрешение за ползване 2020 година. Измислям си. Да. Обаче сега 2023. Да. И ти живееш някъде под найем, примерно, и ти за 3 години си плащал найем. Отделно, нали, можеш да претендираш някаква част и защото сега, ако решиш да, ако, ако решиш да купиш някъде друга, вече цените са по-различни. Нали? Но това са нещ... фактори, които се доказват. Нали? Обаче тук си говорим за един процес, който е доста дълъг. Тук не си говорим, примерно, ти иска да ги предвиш тези е претенции, другата седмица да допълниш и след три седмици вече да имаш решение. Така е, е има, нали, трябва, заседанията се отменят поради това, че някой не се е явил, нещата се проточат, влезна ли се? Или, или Съдиката от една та инстанция са пруга на съдията от друга инстанция, конфликт на интереси. Да. В смисъл, всякакви, всяка има да се отменят. Аз съм слушал доста, обаче тук просто искам да кажа, че е един процес, който приема, то е въпрос на възможно е на доста години. Абсолютно. Значи такива саги и ти като брокер, както да. и аз, значи ние сме виждали сгради, които да. по 15 години нямат разрешение за ползване. Да. Влезнеш и в съда, нали, те по принцип имат 10 години, нали, ти може да водиш едно дело 10 години, обаче ти едно дело мога да водиш 10 години, а ти след 2-3 години може да, завед... да има заведено ново дело. Да. И така вече ти водиш две дела, от които общия период, давностния период, нали, приключва да кажем вече се 13, защото нали, ти водиш това 10, да. обаче на третата има ново, което удължава с още 3, нали, и ти така да. мога да си... На практика а, може. Да. През това време адвокатите те не чакат победата в делото за над кеша. Не, не, не? чакат. А... Ми зависи как се е договорил. Аз, ако взема държавни изпити, аз ставам адвокат и мога аз да е, се нареда на опашката. Не, не, да. <сълт> Ще ставаш един от многото адвокати. <сълт> <сълт> да погледнем, да. да поглед... не, по-скоро не. А, да погледнем в случая, в който примерно 10 човека сме. Строителен е зарязал и ние решаваме да си завършим сградата. Какво mm -hmm. става? правите си общо събрание, вадите си, ако сте си 10 собственика с материални да. актове, това е някакъв да. идеален вариант, да кажем. Да, да речем. Разглеждаме да. го. Да, вадите си актовете и виждате съответния процент, идеални части какъв е. Ако нали, говорим сграда 10 апартамента и 10 -те са продадени, вие сте единствените да. собственици. Да. Вадите си нотериални актове. В нотериални актове имат нали, разпределение на идеални така наречените част. идеални части. Тия, които купувачите не ги харесват. Да. да. Вие виждате, нали, да, те, които купувачите не ги харесват. Да. А, но закона за етажна собственост урежда точно по този начин и за такива случаи урежда казусите. Да. И какво трябва да направите? Трябва първо да си извикате, след като видите кой е съответно скви идеални части това го правите, за да видите кой колко пари ще трябва да дава. Смисъл, да. Ще трябва да дадете пари. Да. Няма да получавате. Обаче не делите а... на 10, защото примерно ти имаш 200 квадрата, аз имам 60. Да, точно така. Не, по принцип може да се разберете и друго. Да. закона казва, че ако изричаме сте се разбрали нещо друго, се прилага общата да. разпоредба. Но когато... Стига договорката да не, да не, е в разрез на закона, може да, се договорим. Всичко може да си правиш. Да. Да. И какво трябва да правите? Трябва да си викнете строителна фирма, която да ви довърши блока и да ви даде оферта. Това, което всъщност става в момента там, където ме питаш. Да. Това, там, става. там в момента текат и не процеси по ще вземем асансьор. Единия, примерно, казваме ние ще живеем тук аз към примерно асансьор Шиндлер или Шнайдер или да, другия казва алтия, да разпестим. Защото те са някои такива сгради в една от тия сгради, където е въпрос на момче, да. знам, че са избрали. Събрали са, да. са парите, избрали са човек и почват плащане към него и се работи. Тоест строител е влезнал и А върши. тук, ти като инвеститор най-вероятно преминаваш през доста проблеми или така да недружелюбно отношение от страна на администрацията. Да, така е. И това нещо обаче се прехвърля като ангажимент на това сдружение или ново опълномощено лице, което е с някакво излучено пълномощно от всичките да ги представлява ти а, имаш пред, когато сградата се предава. Ми, като се предава, да. И всички, всички, неща, които свързани с администрация, защото имаш нова администрация в целия процес, да може да стане. Е, примерно, аз имах един да случай в Павлово. Човек е построил сградата, всичко отговаря на изискванията. Дравчетата му, фито, било, не знам си какво, да, трябва да бъде никво. Е. Он идва с рулетката, мери фито на дравчето и му казва, като дравчето порасне, ела, тук и ще 16. Е. Аре, почва изкорнява дравчета. Е. Да. Това обаче го минаваш ти. Това, това, за това не знае. Да, но това, а, виж, смисъл, има, има, трябва да се диференцират нещата. Да. Значи това, което казваш ти, се случва и се случва, защото просто някой не си изпълнил проекта. Да. Не се случва, защото администрацията се заяжда. Да. значи ти правиш тести, дали предписания да съдиш пет едикви си дървета с еди каква си Нали, най каква си възраст, защото нали, короните им, те това се гледа на дърветата, не знам дали знаеш, нали, в проектите. Да. Всъщност, короните каква част покриват да. от площа, която под дървото не е зелена, да, да. кажем. А, а... Значи, ти, когато си си дал. Между другото, това е много важна тема наистина за озеленяването, това е едно от нещата и това се обръщам, нека да го чуят и хората, които нали, протестират, искат зелени пространства и така нататък, да. трябва да знаят, че а, на озеленяването се държи изключително много от а, органите. И това, което да. казваш ти, според мен, по-скоро е в. А, Добрите практики. Да, да, да. Добре, обаче, ви аз го казвам. И не в заяждане. Казвам го в а, нещо като недостатък или примерно през нерви, които трябва да мини строители. Защото сега той трябва да извади това дръвче, да отиде да купи ново дравче, да сложи новото дръвче. И тук в една въпроса ми е: защо, като проекта му е такъв, е сложил а, такова дръвче, аз ще ти кажа защо. Аз, доколкото разбрах, те са искали. Фито, това фи да има стеблото, колкото трябва да има на петата година, което няма логика. Смисъл, това това по него думи беше нещо като заяждане. Тоест, може... той има фито, което трябва да има на втората година, обаче не му искат фито, което е за петата година, Тоест .е. на по-голямо стебол. Ами трябва да се види. Абсу... Значи, той казва се някакъв персонален явно. Да. Нали, обаче, случай. ти представи но се, но, случва... но аз искам да ти кажа, че да, може би проблема може да не е в него. Може да. те да се заяждат. Има го и това. Да. Али, аз не казвам, че те не се заяждат. Защото това, ако се случи на тебе, твоята печалба, която е от сградата, да речеме цената, която ще накара да прегутнеш злобната лелка, обаче он е изтурмозен човек, който той е капарирал има от строител, е казал Аре сега, бягай от тук, няма повече за тебе. Mm -hmm. а, ст, а, ти знаеш сега, примерно като строиш, една, като строиш 10 сгради, като купиш 10 асансьора, цената на асансьора е една. Те обаче няма да купат 10 асансьора, те ще купат един асансьор. Те няма да направят изолация на 10 сгради, те ще направят и, и на тях ще им излезе доста по-скъпо, ще минат през доста повече нерви и накрая за капак идва лелята от администрацията с лупите и, с а, рулетката, разбираш. Ако те аз те съм минал през целият трябва... процес, последното нещо, което ме интересува е, е дървото. Така е. Така е, те хора трябва да си наймат добър надзор. За съжаление, да. нали, строителен надзор. Да. Който да може да следи и да оправя въпросната строителна документация. Значи, за съжаление, аз мога да го кажа, като човек, който се е сблъскал сравнително скоро с този тип Нали, с проектанти, да. с надзори, нали, с тази част от бизнеса. искам да кажа, че това нали, изобщо не е лесна работа, както казваш ти. И в смисъл да отсееш, те са, а, няко, някои някой да го кажа, че са си направил като мафия. Разбираш, примерно, а, има, да кажем, пет фирми, условно казвам, да. които извършват определена операция, специфична, примерно, някаква външна връзка. И всичките тия пет фирми, а, ти като отиш при една, и след това, като искаш да отидеш при втора, както е съвсем нормално, искаш да събереш някакви оферти да си направиш някакъв мини конкурс да. за нещо си. И за, да. за айде, за сансиора нещо от това вече са продукти, да. нали, но искаш някакво проектиране на нещо. Те, а, те си говорят помежду си, което не е лошо. Обаче, те нямаш какво си говорят то, дойде ли при теб? Дойде. Ти колко му каза? толкова. Сега аз вика, му кажа да, толкова, да, ще му ка отгоре. Даже наш хво, ако иде и при третия, той ще се обади, той си руши, иде и еди си къде, той си руши и точно ще, ще се обади. И направо ти предлагам да седнем ние тримата, да си се разбереме, да, си, да му дадем една много висока цена и ние да си отделяме тук помежду, помежду си или, или примерно, а, вземи го ти и него, па ще ти пусна еди си кой. Те, е това, е те разговори върват, да. разбираш ли? И, и ти си от другата страна, и, и ти търсиш някакво качество, искаш, искаш нещата да се получат по правилния начин, а те от другата страна те хващат и почват да те клатат. Да. да, да те царски. Да. Така че, нали, те, това хората не го знаят. Да. И ти отиваш при един втори, трети, четвърти, те всичките ти дадат а, една цена. Обаче да. въпросът идва не само от цената, а и хуто беше нали, да предлагаха някакво невероятно качество. А те а, понеже са взели изключително много работа, да кажем, да. Нали, те почват а, и проблема с услугата почва да се губи. Обаче те са толкова нагли и нахални нали, в отношенията си с хората, че на тях ни пука дори. Те си казват, микат, не, то ще влезе следващия, разбираш и това е. Да. Така че нали, това е от гледна точка на, на, на тях и аз аз не мога да разбера хора, които значи лъжат, измислят си някакви неща. След това са дори недоволни са, когато, примерно, не ги избереш. Избереш, намериш си някакъв вариант, който не е обвързан там с тяхната клика. Намираш си друг вариант. Започва да. да работиш, почват да говорят глупости за теб, разбираш ли? Да. той идва при мене, той искаше това, искаше онова, каза ми това, каза ми, това, каза ми онова, не си плати или плати си една часа, ама спря да си плаща. Ама никой не си задава въпроса: абе, добре бе, аз в мен има ли някакъв проблем? Аз да. нещо свърших ли всичко, както трябва да си? ти гържа последствия примерно. Да, пред да, аз аз, те изобщо не търсят причината в тях. Изобщо. Защото аз присъствам постоянно на безумни и безобразни срещи. Същото е след това и с избора на строител. Те лъжат. Постоянно, за всяко нещо. И в смисъл клиентите, аз понеже и бидейки от едната страна на бизнеса, да. нали, в която комисионерската да. и консултантската страна известно време, нали, но брокери а, и наши колеги го казват. какво е, са, примерно, се прави то строително, нали? Примерно, да. защо не иска ми плати 3%, какво са 3%, нали? Той, такива обороти, такива неща. Хората не си дават сметка, че 3% за него са 10% от неговата печалба. Да. Тези 3% върху цялата, ако приемеме, че в този бизнес а, се генерират едни около 30 до 40%. Значи те се генерират, те, първото, което е сметките на, на, колегите ни, за съжаление, не че искам да ги обиждам, ама не са правилни. Значи те, те, гледат процеса, те гледат а, а, тази норма на печалба и гледат от датата на започване на строежа, т.е. от разрешението за строеж да. до датата на завършване. Обаче един проект, той не е 2 или 3 години. Един проект е 5 години. Да. И ти работиш 5 години за 35-40%. И да. сега някои хора ще кажат, е, -е, -е не са наяди. Да, да. До колко искаш? 100%? През 100%? Защото нали, много говорят, да. ама те, през 100%, ама те строят го, нали, аз съм ги чул, да. те строят го за 350-400 продават ми го по 1000. И добре, а терена без пари ли е? Да. Нали, терена а, в много голяма част от случаите напоследък вече е по-скъп дори от а, самото строителство. Нали, имаш проектиране. Имаш тия, дето ти казвам, че са като клики, дето седят от тук, то атеквати. Всеки да. наш, какво прави всеки, като отиеш, особено ако правиш по-голяма сграда, всеки вади калкулатора. Нали, няма значение, че тази услуга, примерно за проектирането на една траба, да кажем, е, си има някакъв норматив. Да. Разбираш ли? И, и примерно, ако отиеш ти и примерно строиш една сграда 2000 квадрата и, и, трябва да направиш водопровод 100 метра. Примерно да. ти казвам. За тебе, примерно ще ти кажат една цена за проектиране 4-5 хиляди. Обаче, ако ти да аз за 100 метра и ми, и ми кажат и, права сграда 20 хиляди квадрата, ще ми кажат 12 000 за същото нещо. Искат да, иска да споделиш с Да, да. Защото те ти казват, ама ти, ти правиш еди си колко, ще спечелиш еди си колко, затова на мене ти трябва да ми ядеш еди си колко. Знаеш, че никога не съм се замислял за процесите, примерно по инвестици... заявяването на инвестиционни намерения, примерно разрешение за строежи за администрацията, която е преди първата копка. Да. И примерно, че тя наистина е една-две години. И ти тогава, примерно. Една и... няма. Мали, да. Знаеш, поне две. Да. И ти, и ти тогава издържаш администрация, екип, офис. Да. А това нещо, в крайна сметка, също се калкулира в крайната цена на квадратния метър. Ше, а, следващия ми въпрос е, е това. Да да завършим въпросът, в който нали, хората се завършват а, сградата. А, разбрахме, единия вариант а, отиваш директно на на опашката с кредиторите, в идеалния вариант имаш възможност сам да си я довършиш и в някакъв момент по-бързо да влезеш да живееш. Защото е по-вероятно по-бързо да се сдружите и да се завършите сградата, отколкото да вземеш някакви пари на опашката с кредиторите. Само за опашката с кредиторите, защото забравихме да вметнем: отиш на опашката с кредиторите, ако фирмата има активи. А, ако фирмата има активи, да. да. Ако фирмата е изпразнена или е куха нали, т.е. Да. празна и кухана да. с синоним. Ако във фирмата няма какво да вземеш, ти си прецакан. Си прецакан да. Да. И, и си на опашката с кредиторите, които няма откъде да се удовлетворят. И нали? дори нямат право да започнат да си завършват сградата, да. защото ти не си собственик. Нали, затова нали, а, трябва да се проверяват нещата на време и според мен закупувайки имоти от а, дружества, които са собственици на терени, една идея риска е по-малка. Според мен е, но... Да. И, и според мен е така. А, споделям мнението че. И като финал на тая тема, можеш да дадеш съвет как да преценим строителя. Защото, примерно, виждаш го, завършил е една, две, три сгради, ма то, това не е гаранция, че на четвърта няма да се не гаранция. Или примерно не е гаранция, е че като прави една сграда и това му е първата сграда. Ти като... Имало ли се случай, защото аз винаги никога не съм бил от твоята страна на играта. Аз винаги съм от последната че Може част, ме, от се сменим. Не съм сигурен дали имам а, необходимите топки за тази игра. Все още. Да. А, и Отивам през строител и той строи първата си сграда и казва, как е, това ми е първа сграда, аз ще я направя, тя ще ми е визитката, Визитка, да, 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 да ги пращам казва, всички да, да я виждат. Да. Аз не съм видял един който да ми каже, това ми е първа сграда и малко съм къс с парите и искам да се купа новия Майбах. И затова ще вложа треторазрядни материали и най-вероятно асансьора на втората година ще звучи като 35 годишен. И ще се лашка вътре в шахтата, защото съм виждал и такива. На да, популярни български марки, както ви да. И, и, и смисъл, има ли нещо, което може да кажеш като жокер, кое, по кое да съди, защото аз винаги опирам до най-елементарното. За мен е схемата на плащане е жокера, който ми светва дали този човек ще имам някакви нормални взаимоотношения. Защото сега, примерно, ако ми каже 20 на 80, 30 на 70. На мен ми е пределно ясно, че в уния моите 30, неговата печалба е няма. И ако иска да се вземе печалбата, не, да. ще трябва да се вземе останалите 70. Обаче аз, ако му ги плата на готова сграда, в смисъл, това ми е за мен най-елементарната индикация. Ми тя печалбата, да, това с схемите на плащане е индикация за това нещо. Са има хора, които искат да предплатят за да сключат спекулативна сделка, нали? Някаква. Да, да, това да. Това примерно... се увеличава. Нали? То да. е ясно, те са пропорционални да. неща. Но да, според мен е също добре, добре, мислиш и разсъждаваш, това е индикатор. И действително в стандартните и базовите схеми на плащане, които масово се предават на пазара, действително печалбите идват накрая. Да. И нали, аз това казах и за комисионата от 3%, защото нали, ние трябва. Преди това аз съм бил по-нахакан, по-вулгарен, дори ако ще с хората, с които сме работили. Нали, да. Мислял, съм си ги аз тия работи, е, ти е, ти е, какво толкова нали, 3%, за какво ми намаляват, примерно на 2 или защо не ми дадат 3 и така нататък. Обаче, от известно време, откакто минах от другата страна, и, а и ай, аз съм и плащал съм и комисионни, да. плащам съм и за найми, и за продажби, да. минал, ползвал съм услугата, да, да. не само на моите брокери. Да. А, и в общи линии оценявам по по-различен начин вече стоиността на парите да. и гледам за 3% примерно без ДДС да дам аз повече стойност, нали? което се изразява, нали? по-скоро защитавам въпросата комисионна. Да. Не е само търговската част. Ами виж, ако ти си, бай никой, да речем, строиш си първа сграда, ти ще имаш супер много полза от брокерите. Особено ако направиш правилен избор на брокер. Защото да, сега, те да те речем, билда, да, ти имаш портфолио от хора, които ще му купат сградата веднага. Mm -hmm. Примерно. Mm -hmm. Или имаш контакти с брокерите, които имат хората, които да му купат сградата. Тоест, той има полза от тебе. Обаче, като, примерно, погледнем такива иллюминати, като Artex, като BLD, като такива тежки имена, които са. Те сигурно мейла им пуши, на влизат десетки запитвания, освен от хора, които са им купили имотите, хора, които са чули от някъде за тях, че строят хубаво или им е харесало нещо и те имат бази данни от хиляди купувачи, които чакат. И реално, той като почва нова сграда, той просто ги уведомява, че почва нова сграда и той е продал. И той, няма причина е да толкова, ги плащат тия трепорцент. Не е толкова просто. Биоди си плащат комисионно. Биоди си плащат. Не е редовна комисионна. Половин и... комисион плащат. Според Zavi... мен го правят vise, зависи... някакво към бранша, искат да имат някакво добро име към... Зависи кой си да. и какво ти им даш. Да. На някои хора им плащат. Смисъл, аз не казвам, че значи, има места, на които Нали, Могат да ти платят на тебе 3% а на мен да ми дадат 1%. Да. Всичко, се, всичко опира до това, ти какво, наистина ти какво даш. Да. И смисъл, като искаш да взимаш по-висока комисионна, наистина пак. въпросът опира до това. Ти като отиеш прияно и им кажеш, пич, нали, както ние тук наскоро с един много, много известен строител, дето, как, дето е от ранга на тия, но да. тук за региона, да кажем. Да. И отиваме нали, при него, той всъщност той казва на нашата брокерка, бе. Нали, не митра, не ме, не ме занимайте. Изобщо няма да дам комисион, не продам, не искам и така нататък. И нашата брокерка нали, майка, ще му ослабаш, пак и ще му кажеш, че ние двамата искаме да се видим с него. Да си поговориме малко. Отиваме ние при него, сядаме, говориме си и почваме си говорим, обаче, неща, които нали един вид да се оплакваме един на друг, да си ближиме да. раните. А, кой с кой надзор работи, кой как какво, кой проектант, какво, да. как и така, нали? И ти завърташ, завързваш един такъв разговор и той ти казва, пичо, аз ще ви кажа нещо. Аз се колебая дали работя с, а... да работя Ре... ексклюзивно с агенцията Хикс. Да. това е реален случай да. тук на два месеца. Обаче се колебая, нали? И ние казваме, бе, ние с агенцията Хикс работиме на то, то и то от обект, обаче работиме заедно. И говорим за една сграда, която е нали, 150 апартамента някъде. не е малка сграда. Да. А, и, му казваме, добре, ти, смисъл, ти как си ги представяш нещата? Какво ти искаш? Как, как? И той казва, аз в интерес на истината, момчета, съм продал на 60 апартамента от тия 150 на старта. Сега тук, там започваме да си говорим специфични неща за изграждането на стратегии, как на старите си клиенти продаваш най хуите апартаменти на най-низките цени, да. как мога да се предпазиш от тия неща, трябва ли да се предпазиш, какво трябва да им дадеш на тях, защото са ти стари клиенти, така че да бъдат доволни. Вторият на мисли, между другото, към края ще обявиме една нова услуга, която така предлагаме която е свързана с да е това а, да си просто ще да прекъсвам ще кажа на това няма да го режем това няма да го режем просто запиши коя минута е това също го сложи в а, началото това новата за новата услуга да и, и в общи линии разговора минава на съвсем различно ниво от това което примерно отива един който му казва дай ми 3 защото аз съм много готин и защото разбираш и си прави видеа и Пада, тук един подкаст. да, или прави един подкаст и аз заради това че изкърта и абе трябва ми да ядеш град, разбираш. Да. Защото нали повечето, аз, ние това им казваме, нали, брокерите не слушат и не искат да разберат нуждата на клиента. Да. Нали, често пъти, да. предполагам и пред на тебе ти се случва, отиваш на някакъв оглед, говорим за някакъв апартамент, например да. някаква панелка камери, да кажем, някакъв довършен апартамент и преди тебе и след тебе има а, брокери, да. други да. брокери, да. други агенции да. и сега не знам дали ти е направил впечатление, че никой не сяда и не му задава, в смисъл айде не никой, нали, ти може би му задаваш въпроси, правиш му едно кратко интервю на клиента, за да разбереш също да. всъщност неговата нужда, каква е аль? причината да е за на пазара. Да, точно така, те какво правят, какво правят ти ми кажи. Може ли да направя снимки, ще ми платите 3%, мерси чао. А, да, и, и, и договора, нали, ще да. ми подпишете ли тук договора, е тук нали, за 3% а, на, да. нашата, и прати друг Нашата агенция е много яка, ние сме супер, ние такова, ние сме диси къде, ние това ще направиме, нова но ще направиме, ние и, и се държат. Те, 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 те направо го потискат човека да. в смисъл с агресивното си а, отношение. Да, смисъл, да. Това, този агресивен подход не води до добри резултати. Да, да. Нали, те хората виждат в тях, че са да кажем, на нали, хакани и така нататък, но според мен, по-скоро това ги отблъсква и, и, и си казват гледай го на Исато, какво се е пренавил тук. Той е тук, е дошъл на някаква кока и я по-бързо да си тръгва. Не, не изслушват човека, не търсят а, всъщност а, нали, неговата нужда, не искат да я разберат. И човека остава с причина, че те са там наистина само за 3%. Еми аз честно да ти кажа, и аз да съм ясна, аз не на такъв 3%. За, за какво да му ги платя? Да. той не ти казва защо трябва да му да ги да. Платиш да. и какво той наистина е. той ти да. казва фирмата колко е яка, колко много сделки правят, как те са иди си, коя фирма. Не говориме, някакъв конгломерат на пазара. Да. И това е, разбираш. И след това, какво правят тия брокери, като влезат на оглед, влизат с клиентите, това е туалетна, това е маса, това е шише с вода, имота е супер, перфектен, точно за вас. Пасва ви с едно такова самочувствие. Да. А, седнете на дивана, дайте си направим една снимка на дивана, дайте да такова. Нали? Това нещо. Да, верно има го това. Има да, верно. Имаме, това. Имам, да, верно. <laughs> yeah. и, и, и това нещо ни не помага. Аз да. не мога да разбера защо го правят, Наистина, задавам си въпроси и не мога да разбера. Като си малък и нямаш опит, и дойде един от ония хора, с които започнахме разговор, с лъскавите коли с готиния лайфстайл и ти каже, аз е така станах е такъв и ти му вярваш, според мен. Аз имах късмет, примерно, в екипа, в който попаднах в началото, защото те ми казаха, трябва да видиш на човека, къде му стиска в обувките. И ако може да му оправиш да не му стиска в обувките, ще има пари за тебе. Обаче, ако не може да му да не му стиска в обувките, по-добре се захващай. Ще да загубиш времето, ще се загубиш времето, и пари няма да има в цялата схема. Да, абсолютно. Мисля, те парите са едно следствие от добре свършената работа. И за да ти платят на тебе, нали, и да ти платят, както се казва, с кеф, да. и да, потърсят те търсят пак и така нататък, и не нали, да ти казват малко ли ти е, много ли ти е, за един оглед ли е или не. Е, сега, примерно, днеска предахме воде на една къща в Изгрев на един мой приятел, който ми звъни и ми казва да е жив и здрав. Поздравявам го. Днеска, нали, се, да. днеска си взе ключовете човека. Uh, и той ми звъни и ми казва, е, така и така, харесал съм къщата, нали, гледал съм обята, искам, нали, да купя, да. брокер, да. искам да направим тази сделка. Да. И аз му казвам, добре, и няма проблеми. И аз мисля да му кажа един процент, който нали, символичен. Не е. Да, символичен. Обаче той ме шокира с... Аз му го казах, да. И той ми каза, е да, ама аз мислех примерно... Да ти 2000, евро. 2000, да. примерно. Точно конкретния случай. Да. И той ми казва, нали, тогава... Ама аз... А, това беше в началото. Аз, нали, да. защото се пак, нали, ти си дошъл, нали, само за един оглед и така нататък. И аз, понеже знам, нали, най-вероятно какво ще стане. Да. Нали, и ми е приятел човек. Му казах, добре, да. няма проблеми, нали, но да знаеш, че нещата няма да са толкова прости, колкото ти изглеждат в момента. Да. Впоследствие сделката направихме, извадили сме над 50 документа. Да. С изключително много условия, а, нали, по тази сделка от гледна точка на документи, аз по едно време, нали, а, обаче, ми е приятел, човека: бе дават ми, пращат ми на имейла списъка с документи, аз изпълнявам списъка и при мен се връща списък по-голям от този, който са ми пратили. Да. Той се увеличава. Не, да допълниш. Аз, аз го намалявам. Да. Те ми го връщат увеличен. Да. И аз му звъннах я и викам: виж какво, до кога ще продължава това. Аз, аз ще се откажа от тази сделка. Нали. Нали, да. Ясно е, че на определено ниво, когато човек достигне, нали, аз в интерес наистина, моето време е по-скъпо, отколкото това, което аз получах за времето, което давам там. Да. Но каме, че и не всичко е Инвестира, си, нали. взаимоотношенията. Да, просто човека ми е близък, наистина взех такова решение, не съжалявам. Да. Той е много доволен и аз съм доволен, че бях полезен. Но нещата не са такива, каквито изглеждат. Ама не мина с 2000 ля, не? си редовно комисион, защото. Не, не си плати редовно комисион човека, но няма значение. Има да Има да Имаше и други, да кажем, че имаше и други фактори. Да. А, имаше определен тип услуга, който ни трябваше от въпросния човек. И той ни помогна в някакъв да. степен за нещо. И така смятам че нещата се компенсираха, но аз като цяло, нали, не съм тръгнал заради това, че той ще ми свърши някаква услуга. Тръгнал съм, защото наистина човека ми е близък, наистина. Да. Имахме лош опит с него, влезна в една сделка, която а, не се получиха нещата, не се получи сградата. Той беше дал около 90 80-90% от парите за апартамента тази сграда не се получи започна се, но не се довърши нали, ето, нали, човека си обаче да. успя да си вземе по предварителния договор парите плюс неостойка, защото фирмата от другата страна не беше кухо дружество. Да, да. Беше истинска компания и си застана и каза да, ние нашите инвестиционни намерения в момента не мога да ги реализираме, обаче ето ти тук план, погасителен план, ние ще ти плащаме, ние това, имало е някакви интервенции, да. но въобще имаше лош опит, това е една от причините също, които нали, мене ме накараха да го компенсираш, там взех комисионно. Да. Няма да си бива да. душата, че аз взех комисион, която комисиона да. не самия връщал. Така да. че нещата смятам, че се балансираха. Той свърши също и определени неща за нас, услуги ни направи, и нещата се компенсираха. Но, но, но това са нали, такива частни индивидуални случаи, но това е, че една сделка може да изглежда в началото, че може да стане по-лесно. Но в последствие винаги излизат някакви неща. Особено за такива имоти, които са на 70 плюс години. Нали? Да. Ти няма как да знаеш какво ще се случи. Така че... А, искаш ли да се върна обратно при сторежите? Да А, Повечето клиенти се изнервят на това, че купуват 110 квадратни метра, а живеят в 90. И в същото време, правят тази калкулация, която ти каза по-рано, на тебе ти за 300 евро себестоеността или 500 евро себестоеността, ти ми я продаваш на 1500 себестоеността. Искаш първо да поговорим за себестоеността. Кои са нещата, които оказват влияние, като отваряме една вратичка, че няма как да сложим всичко в един кълъп, винаги ще има някакво отклонение, обаче да речем това отклонение да го сложим в рамките на 10-15%. И след това да преминем върху това, добре ли е да ги има тия общи части, зле ли е да ги има, трик да плащат хората повече пари ли е, в панелките що ги няма примерно? И в панелките ги има общите части. Общите части като цяло ги има във всяка една сграда. Всяка една сграда има стълбище, да. не всички имат асансьор, но да. всички имат стълбище и покрив да. и отвънка имат някакво пространство пред или около самата сграда. Нали, това са общи части. Да. Така че никой не е изолиран от това. Да. А, и в панелката, като се развали, нали, примерно, покрива, какво правят хората? Правят общо събрание, събират пари. макар как ги събират парите? Не ги събират по-равно всички, а ги събират спрямо големината на апартамента. Така че неволно дори Хората в панелките работят по а, закон. Същност, да. по закона за. За, общи части. за да, да, за, за етажна да, на така, речения да. за етажата. За закон за на етажа собственост. Да. Така че, нали те неволно използват закона, ама всъщност това е въпроса. Въпросът тук е какъв е. Въпросът не е дали е добре или е зле да има общи части да. и, и как са уредените. Да. Въпросът е, че когато един човек трябва да плати, Нали, и е купувач нали, да. на нещо, на него винаги му се струва, че той плаща много за това, което получава. А от другата страна, пък той където продава, винаги да. му се струва, че продава ефтино това, което всъщност е подаря. Така че подарява, даже. Скачете, нещата, да. според мен, по-скоро се въртат около това. Това са така наречените възражения, защо нали, ми е висока цената. Да. Ама аз тук е са, Uh, за какво да давам, примерно, нали, както казваш ти, за 110 квадрата, като аз ще ползвам 90. Е как ти ще те карат с хеликоптери, ще слияш отстрани, ще влияш през балкона на апартамента всеки ден. Ли? Ти, нали? Ето, и аз аз да дойда при тебе тук, се чакаме отвънка на тротуара. Тротуара също, нали? Има и че зимно време, не знам дали знаеш, сни, сни, че лично ще. Почистването Матра, е задължение. И си почистваш да. от граница до граница. Да. То дори тротуара е обща част. Да. Нали. Тротуар не влиза в общите части нали, да, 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 на апартамента, са, но, да. но дори то, ти преминаваш през тротуара, след това преминаваш през а, а, входа на сграда, на качваш се в асансьора, стълбище и така нататък. Като вали дъжд, да не ти вали пряко на главата, имаш покрив над главата. В смисъл, хората трябва това, нещо, трябва това нещо, да, да, просто да го знаят и да, не, и да не ероптаят срещу това нещо. Ти го имаш без значение дали го пише в цифрите. Имаш го, естествено. Ти го използваш. Да, ти го използваш. Това, където ми казва, аз плащам толкова, пък не ползвам толкова, към... това не е вярно. Да. Вярно е, ако влизаш с... А... Ако влиташ в имота през прозореца и не се докосваш <сълт> до, до другите... И ти пак ползваш по покрива. И пак ползваш покрива. Да, това е идеалният вариант, в който ти да. ползваш единствено и само покрива. <рива> нали? <Да. рива> Се сложиш катапулт пред бока, да те изхвърля в къщи всеки път. И тогава може нали, да кажеш аз за какво <рива> съм и ти общи части, аз да. не ги ползвам. Да. Няма как да не ги ползваш. Така че това е за общите части, че според мен. Е... Аз съм много, много пъти, в смисъл това е едно от основните възражения, които засичам в коментари, в хейт коментари, да са живи и здрави хейтерите. А, където казват, нали, а, бе, вие измамници, надувате цените, примерно, а, то ползваш 90 квадрата, тия 110 квадрата, допълнителните 20 квадрата, себестоеността им да не е същата като на жилищните, защото трябва да е същата като на жилищните, пък то дали строиш стълби или строиш стени. Ми аз не съм съгласен, че. На даже, даже би трябвало да е по-скъпо на общите част Ти, ти в. Еми, сега аз не съм правил в интерес на истината статистика, колко струват точно персонално нали, да. общите части и колко излиза един квадратен метър жилищна площ, вътрешна жилищна Ама има, логика а, на общите части. На общите части нали, ти в общите части имаш така наречените довършителни, довършителни и се мерета. Нали? Тоест ти в един апартамент, ако продаш паковка шпаковка и замазка, нямаш почки, нямаш да. контекст нямаш лампи, да. Нали? Мисло, лойката да правиш нали, общите части да струват повече от жилищната площа. Нямаш асансьор, с... нямаш аварийни осветления обозначения. Да, изобщо ти входа го довършваш така нареченото довършване до ключ. Да. Нали, апартамента го предаваш а, на тапа примерно. Да. А в... Така че лойката естествено е, че общите части струват повече пари. И сега нали, тук възниква въпроса, в интерес на истината, нали, ти, ти го и виждаш, че хората а, хората, самите купувачи са по-взискателни и го търсят това нещо. И за мен, ние си говориме тук и с разни колеги, и не само с колеги, и хора от бранша, които са по една, по една или друга а, причина са въвлечени в процеса. Истината е, че нашия сграден фонд е застаряваш. Имаме огромни панелни комплекси, нали? говориме тук за квартали като Младост, Люлин. Нали, това са огромни комплекси, в да, да. които живеят хора нали, в тези панелки. Извиняй, ама един млад човек, нали, като нас, нали, той иска да се прибере и не да му мирише баба ти или си, да на зеля зимата отдолу от мазето да му лъха. То мирише на копелята постоянно. Ми, мирише, мирише си. То си се е вмирисало. Да, и да. това са, което е ново след 50 години, то ще се вмириш. Да, е да. ясна работата. Чо те обитателите му вече са... Не, има си процеси. Те, самите стени, ако щеш... Примерно, ако а, ти си продава апартамент, аз не съм пушач и на мен ми прави много силно впечатление, като продаваш и апартамент на пушачи, ми то е пропит с а, цигарения дим. Аз съм бивш пушач и пак ми прави впечатление. Да, и ако ти е прав впечатление, те стените дори са различен цвят. Малко да. по-тъмнеят. Да. Това е от катрана на то, цигарите. То, то, там с някакъв път и боя може да помогне да го изкара това нещо. И, и, да, то са пропирали в паркети в такива неща. Точно така, аз съм и пребойдисвал и пак нали, да, и усещаш, усещаш, го. Първите месеци го така, усещаш. Така че нали, ти няма как да искаш това нещо да се... Да. Но ти си млад човек, са. Искаш, примерно, искаш, някакъв комфорт. Искаш, като се прибереш, примерно, в 7 часа детето ти, нали, да има къде да излезе да си играе, ама не да го мислиш, примерно, а, къде ще си играе, дали няма да го бутне някаква кола или е си какво не му случи. Ти търсиш, неволно ги търсиш тия неща. Да. Примерно, кажи ми как се уреждат нещата ти, ти в Красно село си в uh, Старблок. Не? Да, тухло. Добре, ти имаш и гараж към апартамент? Не. Да, и къде паркираш? Пред блока, аз съм провинциалист. Ама къде. Аз реагиру... Ама къде пред блок паркираш? На улицата? Пред блока ли паркираш или паркираш пред съседния блок? Не, аз винаги паркирам пред нашия блок. Нашия блок има една глуха улица и аз много често сбъдвам мешата на провинста значи да паркирам под терасата. Пред... Да. Ама в повечето да. случаи в квартала, къде паркират хората? Аз съм измил. Израз... Много добра сделка направих. Тук е момента, в който пак да благодаря на Кристина Кирил, Кирова, защото от нея купех един от тя го е флипова. Да. И Но я познавам. От имотека. Е и здрава, от имотека. Да. Тя е флипърка. Купува да. за ремонт, продава ремонтирани. И а, купех от нея имот, обаче, до пазара с парк, че малко отпреде. Брокерска абе. схема си имам Значи. Да, да. Те, те, така брокерите си продават тези изгодните помежду си. Помежду си и, се, да. и, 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 така помпат пазара и дигат цените. Аз тога, и тога, като, обикновените купове. Като купих и изнудих, между другото, защото имаше още е, три огледа и викам, минавам пред другите три огледа. Ама не е чо, няма не е чо, за мен си го търза точка. Е, да, да, така. Да, имаш е. Аз също съм купил един имот от един наш колега. Жена така. ми видя апартамент на предварителния договор. Еми, моята жена го видя, като го бях купил. Ето, ако ни няма доверие, на, като става въпрос за сделки с имотия, значи, нямат ми, По-добре да спираме подкаста да си ходим. Нямат ми. Тя, на мен жена ми е инженер-проектант. А, а Тежка... вика, ти, ти даже не си можала да влезеш в ласа, сега. какви ги говориш? Не, можай, че, да, тя ми го е казвала иначе. Сега, <laughs> ще разбира се, сме се бъзикали. Ти да. си моята сбъдната мечта. Да, да, Ти си е реализирал празния. Да. И, и, така, иска да ти кажа, че в смисъл по повечето случаи, нали, не е като при, като при тебе. Аз, примерно, съм израсъл и съм от квартал оборище, го знаеш. Да. Нали? Аз съм израсъл нали, на черковни оборище. Значи, ние в нашето семейство, като станеше, примерно, баща ми на времето, 90-те години, имаше една жигулка жълта. и като ходим някъде, примерно, извън града и така той, примерно, да. като стане към 3, че примерно ако сме тук в София област, да. и той почва. Такъв почва, става нервен и почва да гледа часовника. Защото няма да паркиране. И ми вика, Тре... ай, ай, вика, давай да си хуеме, защото вика, не къде паркирам. И отиваме и някъде паркираш. Да. Примерно аз като взех книжка, като живеех още там, аз съм паркирал на две спирки с автобуса. Така че, нали, ето, това е примерно и сега, като си млад татко, както си ти да. сам аз. Искаш да имаш Искаш да гараж, в парк, са, Извинявай, какво? Ходиш, караш си детето, оставаш си етето вас и отиваш да паркираш. Разбираш, аз съм го правил това. Да. аз като хо при нашите... Да аз като вали често го правя. Да, те още живеят там. Нали? Значи аз като отида при тях и сега след малко трябва да отида да взема детето. А, значи аз съм имал случаи, в които ако просто отивам да ги вида, Въртат 20 минути и им се обаждам и че няма, няма къде. Да. Да. След с друг път ще се гледаме. Да, така че това е по отношение на, на това. Хората търсят по-качествения продукт, те търсят те удобства. И а, фонда е застарящ, така че този фонд постоянно търси да се намести, да се обнови някъде. Нали, те старите апартаменти наистина се абсорбират, но това е огромен, това са огром, огромен, а, как го кажу, огромна клиентска база, която седи нали, седи заключена и постепенно се развързва. Това нещо според мен също държи и цените. И заради това това е една от причините също, които няма да дойдат до сериозен край. Точно, точно това ще я да кажа в момента. Вземи го от устата. А, гедах, в смисъл, от доста време на само, както Европейска Централна банка почна да коригира лихвите нагоре, да се бори с инфлацията. Виждам, че много сериозно това се отразява на пазарите, на имотните пазари в Швейцария и в Германия. Тоест те търпят по-сериозни корекции и, и в същото време това са пазарите, в които има почти няма ново строителство. Тоест там има строителна криза. В Швейцария, примерно, има строителна криза, там няма, няма ново строителство. Ако потърсиш по темата информация, ще видиш примерно. И, и това е едно от причините. Са ще кажа, няма няма какво да се купи. Аз а, бях на почивка с а, един. Мисля, бях на няколко семейства. Да. така, отия, от нали, знаеш, семейните почивки. Да. И мъжа на, едната, на една от жените е, е швейцарец, пилот. Но да. си е швейцарец, кореняк там от, от, от Цюрихе, но той в момента живее в покрайнините, естествено, да. се е от човека. И той ми каза, вика, виж какво, примерно той не знаеше голяма част от, аз знам как функционира тяхната банкова система, сферата на ипотечното кредитиране, ти не знам да ги знаеш тези неща. Не съм а, се интересувал. Значи въобще. там доскоро лихвата, мисля, че беше около процент, процент и половина. Обаче има една специфика. Значи ти плащаш лихва, а не плащаш главница. Ти да. всяка година имаш, да, да кажем, да, да. две вноски. И ти имаш един, а, една ипотека 15 години, в която на 15-та година плащаш главницата и то ако искаш. Ако не искаш. Продължаваш да сплащаш. Включваш нова ипотека. Да. За, за, за пак за 15 години. Това, като 100-годишната годишната е само... ипотека в Штатите, да, в Англия. В Англия, да. да. Ми, има нещо сходно, но нали, това са хора, които изключително много вярват, и те знаят, че техният тренд е само така. Мисля, той може да има някакви флуктуации, но е само така. Да. Човека ми каза, нали, една от вечерите, в които си говорихме: вика, виж, при нас има сериозен проблем с мигрантите. Значи, при нас социално слабите швейцарци живеят в а, такива, или не социално слабите, но такива разни, които нали, ползват такъв тип жилища да. с облегчен режим. А, мигрантите ги, а, заради мигрантите, те ги гонат от тия жилища и настаняват мигрантите и така обикновените швейцарци няма къде Имат да отидат. Имат по-лоши да от... качества на живота. Гонят ги на улицата. Да. да. Така че там наистина... А, Нали, ти казваш за спад на цени или нещо подобно, но да знаеш, че там има сериозен жилищен проблем и като цяло, да, да. Като цяло Европа нали, в последните години търпи сериозен жилищен проблем, тъй това дигна толкова много цените в Германия, всъщност а, недостига на, на, на жилище. И там продължава. Да. И между другото имаше една, един доклад ние в нашия сайт с анализите. А... Делта 3 анализи. Не, да. имотни анализи, който напише в Google. Пишеш в Google имотни анализи, първия сайт на Делта 3, там... Делта 3 анализи.com да. да. Минути за реклама. И... А, Ма като е нещо полезно сме... и като работи, трябва да се върхуме. Ние събираме изключително много гледни точки. Това е интересното на сайта. Ние го стартирахме 2019-19 година, събираме изключително много гледни точки и ги комбинираме с практиката, нашата да, практика. Да. И определени статистики изгубяваме. Това е формата на сайта. Да. И той е изцяло с нали, безплатен информационен характер, няма някакви задни мисли. Да. Нищо не се продава в този сайт, просто има информация. И примерно, мисля, че Томаго беше превел един доклад на PWC, в който имаше класация за това в какво е добре да се инвестира в следващите няколко години. И така, те не помна на абревиатурата, как беше, но са достъпни жилища, да. т.е. жилища, които са на добра цена и са нови и са за нови смисъл за млади хора, семейства и така нататък, това нещо беше класирано на трето и на четвърто място. Като sustainable investment. Да. Така че, нали, като а, устойчива инвестиция. инвестиция. Да. Да. Така че, нали, това нещо е продиктувано именно от нуждата а, да се правят по-ефтини по жилища. Германия има нали, жилищна политика, ти знаеш, може да. би, интересува си се самата държава стимулира изграждането на такъв тип имоти, а, така наречените достъпни жилища, да. в които да може да живее средностатистически. Защото ти в Берлин и Те в даже Мухен, имат данъчно облегчение там. Имат, Та, и в Англия. Той е мод до ери колко си, пари ери какво си. Така е, но има държавна политика в това нещо. Ние естествено, ние сме на края на опашката. Нашите, нашите цени тук са толкова достъпни. Ние сме може би в Европейския съюз продължаваме да държиме най-низките цени. Тук искам да отворя една скоба, защото казвам, че нали, търпат най-сериозни трусове. Значи, статията мисля, че беше на Deutsche Welle, която бях попаднал на нея. Значи в статията се казваше, че, че Германия търпи от най-сериозните щити на имотния пазар в Европа и имат 7% корекция на цените надолу. Обаче това на фона, ако се измерва времето от 90-та година насам, цените са поскъпнали на имотите 5 пъти. А тук знаеш колко са поскъпни? Еми, аз съм гирал статистики. От 90-те нямаме такива статистики, обаче от, от около 2000-та почва да се намират. И примерно 300 в Муал, средната цена е била 20 000. В момента е над 200 000, което означава 10-12 пъти. Една гърсониера 2001-2002 година, в Муал може да се купи, може да се намери за 10 000 долара. Да. А в момента... На това говорим 2001. Значи ние го извадихме, Говориме за а, увеличение от порядка на 40-50 пъти. Да. Има смисъл, средното е. аз Трестайните no. апартаменти са. Това ми е било интересно. Точно. 20 000 долара, а сега 250 000 евро. Над 10 пъти. На да, 10 пъти, да. А за целия период. И, и тук то, говорим ли, за един си изкаран сегмент, трестан апартамент, мало сега. Знаеш какво ми каза? Другите квартали може един, да е различно. Един, един, един американски архитект, който беше тук по покана на една голяма фирма на, за един конкурс а, международен, а, ми каза, защото си говорихме и аз му казвам, това беше началото на годината. И аз му казвам, бе, така е така, нали, при вас дропна, нали? Да. Мисъл има корекция, нали, говоря, че пазара, това, нали, ти какво. Нали, какво какво става при теб, нали? Да. Да? Той вика, ми какво става? Вика, аз, то наистина дропна. Нали, оглеждам се, вика да взема нещо, защото то дропна, вика, ама дропна на 20-30%. Реално спаднаха цените. Да. Ам, вика, ти знаеш какво увеличението за последните 3 години и половина? 250%. Еми, ти вика, вика при нали, нас разбираш, е поне 100%. Че, ти нали разбираш, че на фона на 250%, 30% спад. Вика, това, тези движения, това, това, това си го да. и аз абсолютно споделям неговото мнение. Тия движения 5%, 10%, 15-20%, те са направени за аз също се считам за дребните риби. Да. Ние, ние сме дребните риби. Тия движения са за нас. Да се радваме, да. че сме взели на Далавера, нали, защото търсиме да. дълъверата. Това не е само в България психологията, да. така да. навсякъде. Обаче, а то това казваме присъща за всеки. Че тия, които са големите инвеститори, говорим примерно за BlackRock. Да. Ти, ти, например, знам, знаеш, BlackRock за 10, за последните 10 години са инвестирали в жилищни имоти, в къщи 4,7 трилиона. Не съм, не съм се интересувал от такива. 4,7 трилиона. За последните 10 години са инвестирани в а, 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 жилищни имоти. Да, къщи. Къщи. Значи той това каза, вика, разбери, те големите компании, даже не говорим за BlackRock, а говорим да. за някакви по-малки фондове, естествено. Да. Нали, те знаят, че тренда е само така. И те знаят, че се 30 години имотите ще са, са по-скъпи, отколкото сега. А за този период те са изкарали, защото са ги стопанисвали, давали, рентирали и така нататък. До така степен, примерно, в щатите пазара отива към или отишъл към монополизация, такива обеми, когато се си изсипат, на практика това се получава, за знам че остати има имоти, за които има над 30 кандидат на ематери. Да. Тристо, ние тука сме, в Европа като цяло сме, айде, макар че Германия, нали, и там има много кандидат на матери, ама ние на фона на щатите сме си направо супер. А Сега някой с... ще ти каже, е да, ама аз живея в едно село, дето нали, там е до големия град на 50-60 мили а, и там не имаме никакви проблеми. Да, съгласен съм. Сай и тук като отидеш пенал а, Ама гол... ти си изключение. Иди в а, горно камарци, примерно, и, и, да. и, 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 искай да наемеш нещо, да. ако изобщо има някакво предлагане. И сигурно и ти ще си единствен в горно камарци и няма да имаш проблем. Тук въпрос е, какви са сравненията? Обадеха ми се при някои дни хора. Гел подкаста, харесвам. Не, от, от, София, обаче искат да се наемат квартира в Богров. И викат, търсим вика в интернет. Няма, няма, няма да. Викам, няма, в интернет няма такива оферти. Отиваш в събота, неделя, кръчмата, да. в, Богров и почваш да си говориш с хората по къщите, по улиците и ги питаш дали ще ядат етаж от къща, дали ще ядат да. цяла къща. Почваш да търсиш, примерно, някой баба, дядо, който имат голяма къща, пък, примерно, не живеят на два етажа, да вземеш един етаж от тях. Той го няма в интернет. Има такива неща, които, примерно, може да е много хубаво, обаче ти не мога да кажа статистика. Статистиката е тук, където се сключват хиляди сделки. Да. Единичните или примерно 5-10 сделки, това са изключения, за които, примерно, мога да разказвам. Всеки има един приятел, който е ден е ограничен и въпреки това е слаб. Да, и аз имам такива. Да, мразя ги. Обаче и аз съм от тях. Да. Но, но това е, да, така е съгласен с теб. И затова хората трябва да си дадат сметка, нали, къде се намират и в какъв момент и какво всъщност наистина искат да направят. Дали искат да сключат една сделка, защото им трябва имота, защото им е необходим, или да. просто искат да сключат една спекулативна сделка и ги ядат, че цените са високи или са и печалбата ще им е по-малка. Нали. Са... И затова гледат общите части, затова правят сметка на строителите или на инвеститорите, или на всички. И това е според мен. Е. Аз до някъде го отдавам на, народо народопсихологията, защото ние даже в такси, като се возим, пак правим сметка на таксиметровия шофьор. Е той сега ми взе 20 лева, пак той е похарчил за 1,20 газ и колко ще му гори тая такива неща. Така, че хората някъде... на са пресметливи. Да. хората на всяка си правят сметката. Те, ако не си я правят сметката, по-голямата част от хората не могат да си позволят нищо на практика, ако не си правят сметката. Да. So, как ще си купат, приема, как да, ще спестят да, нещо, факт, ако факт, не си факт. правят сметка. Така че хората навсякъде са. Обаче, то е това. едно е да си правиш твоята сметка, друга е да правиш моята сметка. Така е. Защото ти почва да правиш моята сметка. И, точно, и точно тук, нали, според мен е хубаво да кажем а, как, как, всъщност се реализира една сграда. И, а, нали, защото ти спомена за себестоянност и така нататък. И хората трябва да си да дадат сметка. И, и не само хората, в смисъл, които са потенциални купувачи, а и Брокерите, изобщо всички хора, които сме замесени под някаква форма да. в този процес, трябва да си даваме сметка, че наистина това е един, един продукт, който се изгражда за тях 5 години. И горе-долу е толкова. Между 4,5 и 5 години е сред, средна, средния, средно отнема а, един проект. И през това време. Какъв е процесът? Да, извинявай. И процеса, процеса, е жесток. В смисъл, ако искаш дай да го разгледаме стъпка по стъпка, примерно от идеята до момента, в който всичко ти е продадено и вече фу, отваряш се бутилка виски, преключвай стая, почвам следващата. Ми ние, честно да ти кажа, нали аз, аз имам. А... Щях да правя една сграда в Витоша Малка с един човек, приятел на моят тъст. Да. От там станах връзката. Работих изключително упорито за този проект, направихме технически проект, оправих терена, вкарахме, имахме проблеми с администрацията и просто както си работехме, човека почина. И хората, Тобай, които, които бяха след него не бяха в същия година 22 септември, ние нямахме долур, да защото работехме, имахме принципна договорка, нали? да. аз не съм се съмнявал, ето това е да. грешка моя, нали? че не съм имал договор. може би е грешка, въпреки че и да имах долур, Нали, ще да поставиш като човек. Да. При всички положения, колко сгради е, или първа Една сграда ли имаш построена? Колко сгради имаш построена? Ами ние, в интерес на истината, в момента нямаме завършена. В момента сте в процес на завършване на първата си сграда. Ми, да кажем, че сме в процес. Тя, тя визитката ли ще ви? Не. Ние. А... Това е в кръг на шегата. Т -такия? Не. То изшига или не. А... Въпросът е, в крайна сметка, хората да са доволни. Визитка, нали, аз не съм от хората, които ще застанат приедно и ще кажат, е това, ние го направихме, това ни е, нали, както кажете, да. това ни е визит. Това са глупости. това, са, това за мен е избиване на комплекси. Да. Аз си го казвам директно. Да. Нали, това, това искам да ми е визитката, аз да я показвам тази сграда. Хората, нали, в крайна сметка, се интересуват от това, на каква цена са взели имота и дали отговаря на, това, на техните очаквания. Да. Нали, за да ти е визитка сградата, зависи после след това как се поддържа тази сграда и какви са обитателите в сградата. Да. Защото нали, ти мога да направиш и най-хубавата сграда и ето има такъв пример. Нали? На времето беше невероятен а, пример е това. Замъка Хранков то хотел, нали, горе в Драгалевци. Това беше нещо уникално. Мисля, че беше първия петзвезден хотел в София. Това беше нещо уникално. И какво стана с това нещо уникално? Е, сега ако отиеш, то е развалина защото му го взеха банки и, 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 колкото повече нали, там той закъсваше на човек с а, а, това нещо, той по-неглижираше по, по, по да, етажната собственост цялата сграда. Ми, той е хотел, нали. да. Той неглижираше поддръжката на фасадата, почистване и така нататък и то то се занимаваше, реално се занимаваше не, за не това нещо. Да. И какво като е първия петзвезден хотел? Е, да го видиш. Първия петзвезден хотел. Така че, нали, това, това, с визитката е особено. Иначе процесът какъв е, ние в интерес на истината не сме го търсили а, толкова много нали, персонално. Продахме Продавахме един терен, седяхме си им приятели така както са име с тебе. Ясно как има интерен, дето трябва да го купиш. Ама просто терен е уникален. Да. И той вика добре, ама имаме едно условие, искам да го направим заедно. Искам и вие да участвате да. в проекта. И аз му казах, ми супер. И това е. Скачаме. Да. И така, няма някакви. Но след това вече нали, самия процес. Ти нали, купуваш някакъв терен. Са ние примерно, сме минали градоустройствени процедури. Нали, биско... И всичко без примерно, Дай... изваждане от. А... Да, да го направим така. Да сложим а... най-отгоре цената. 1000 а. евро на квадрат. И отдолу всяко нещо, което добавя, взима пари от нея. Тоест. А. Гродостроествения е проект. Да. да, да може. Просто значи, да, ти... да, да не го излиза в проценти, ами просто да фиксираме нещата, една... които взимат от тази цена. Фиксираме една продажна цена, хикс там колкото да Значи, първо, ти имаш разход за придобиването на този терен под каквато и да е форма. Имаш някакви такси за него. Са в един случай, нали, ако правиш суперфиция имаш. Uh, да, да, че пак, да, да, да. Че събитие. Да. Нали, имаш там, имаш и ДДС на, при, на придобитото имущество. Не е да. само това. В, в, в другия случай нали, купуваш мота и след това почват разходите. Какви разходи почват? Почват основно разходи за проектиране. Обаче покрития разходи за проектиране, защото те нали, казват, ами те архитектите приемо проектират на 20 евро. Ама той архитекта на 20 евро няма да ти направи градоустройствените процедури, архитекта няма да ти реши проблемите с комуникациите, архитекта няма да ти реши проблемите с комшията, да кажем. Защото, да. нали, вие после може да трябва да правите общи улици, а, може да трябва да правите общи тръфопости, може да си зависим от други хора и в началото не може да си сигурен. Значи ти може да в един процес, който, нали, примерно, да кажем, че ние, защото сме консултирали преди това доста хора, нали, сме прекарали време, до някъде процесите горе-долу нали, да. сме, са ни били ясни и сме минавали през тях, което ни е помогнало нали, да си направим някакъв план за нас самите. Но трябва да ти кажа, че нали, дори за нас самите, аз това казвам, че си казв, си е специфичен, не можеш на 100% да си подготвен за всичко, което ще ти се случи. И тук е важно, много е важно, а, подбора на екипа. За да може разходите да, да, да управляш добре разходите, много е важно с какви хора работиш. И аз съм много доволен и благодаря на Ян Жоро, нашия мой близък приятел, много близък приятел, архитект Цикъв, нали? Георги Цикълов, който да. е изключително опитен архитект. Аз съм му помогнал и за неговия личен проект, нали, който в момента е в реализация, и, и за други неща, и съм го съветвал, и той се е допитвал до мене изключителен професионалист, който може да ти направи една сграда 20 000 квадрата, може да ти я опъне, както се казва, в смисъл да ти я направи с разпределение, да ти нареди вертикали и така нататък за две седмици и половина. Това абсолютно, нали, неговия екип е на изключително високо ниво. Нали, аз не защото, защото съм видял и други примери. Нали, та, тука нещата се правят смисъл. И като му каже Жоре, дай да го направим този апартамент малко по-така, малко по-иначе. Добре, Тигърчо, правиме го, местиме го, гласиме го. Нали, не, не, това нема се бара. Нали, примерно. Защото масово архитектът е свикнал, те са супер праволинейни. А това си има цена. Както казваше, той ни на 20 евро. И ми да кажем, че е проектирана много приемлива цена. Да. Сега в момента наистина нямам представа какви са му разценките, но не проектира на много различна цена от 20 евро. Да. Проектира на, абсолютно на конкурентни цени. Нали? Това да. не е някакъв скъпчия и така нататък. Да. И това е човек с много сериозен опит. Има един хотел, примерно uh, Kings Valley, не знам дали го знаеш. Не. На Никми, който е в uh, Казанлък който е 45 х квадрата. то а, хотел печели награди в момента и така нататък. Той, е, той го е проектирал да, послед, от последните му големи сгради. И, нали, това е човек, който а, а, понеже е проектирал и сгради за обществено а, обслужване има широк поглед и той ти казва нали, гледай ни нещата Ем ги гледа концептуално за теб, ем ги гледа генерално нещата. Да. Сега аз не казвам, че Жоро е най-добрият архитект на планетата Земя, Франко да. Ууд и така нататък, да. но а, а, съвета и апела ми е нали, към колегите да, да търсят, а, наистина да търсят човек с който могат да реализират а, качествен проект. Да. Нали, а, защото от, от а, грешни концепции след това страдат. Да. И да ползват консултанти, да те викнат тебе и да викнат някой, който продава ново строителство нали? и да го питат, а бе, кажи тук как върват, какво се продава, какво се търси, хората какво искат, как ги виждат нещата, какво им харесва, какво не им харесва. Това нещо на концептуална фаза, още когато се избира терена, да бъде изговорено и да бъде направена една обща концепция. И след това, като архитектът проектира, който и да е той, защото аз съм драскал на много архитекти нещата, да. нали? И сега даже и с един така сериозен а, а, човек, който ни потърси в интерес на истината, за да работиме, да му продаваме, е, той да. се обади, искам вие, така и така, нали се видяхме с него и казвам, ето тука приема една сграда, тя е 4 входа, аз съм ги накарал да я направят а, от 4 входа 3. И той ка, ама да, ама то, нали, знаеш от архитектурна гледна точка, че нали, те колко са повече апартаменти на един етаж, толкова по не, не, е добре за хората. Да бе, не е добре, ама трябва да се намери баланс, защото то човек иска апартамент на цена. Той не е готов да ти плати за един 400 апартамент 25% общи части. Помимо, да. Или 20%, защото те гледат, така че нещата трябва да бъдат балансирани. Ето и ти, дето казваш за общите части. Той ти казва, ама за, защо трябва да ги платя ама аз това, аз, аз, аз ги по да, и сега като му кажеш, че апартамента му е 170 квадрата, трябва да ти плати, а всъщност ще ползва 130, еми няма човек, който да се изкефи. И, и, той ти казва, е да, ама то, нали, за да може асансьора, това е онова. Затова трябва напра... да, да се, търси баланса. И с три входа, няма се, а, няма да, да им е зле. Нали? Да. Да. Обаче спестяваш да е от асансьори, спестяваш от входове, още едно грама... стълбище. Да, Пестиш от, от това нещо. И най-важното, ти, ти не е толкова важно, че ти пестиш. Пести клиента. Клиента да. е по-доволен, защото получава услугата, нали, получава продукта да. с по-добри характеристики за него, а именно цената. Да. Така че, нали, ето, примерно на въпроса как се формира цената, формира се от качеството на проектирането първоначално, оттам се формира. Това беше много интересно и много ключово. Аз никога не съм съсещал, че това са процеси, с които може да се управлява наистина крайната цена. И в случая, примерно, като имаме една сграда, давам ти пример, сграда в малък 4, ай, не, казвам, строителя, един вход, 180 апартамента. Да. И Тоест, това е малко прекалено. Да, тук имаме, имаме добра печалба за него, в случая. Защото, да речем, може ли да го оптимизира, може ли да го раздели по някакъв начин. А, а да ти направи... имаш преди един вход. Това не може да е с един асансьор. С, с, с два. Еми, аз. Ще, примерно... ще кажа коя е сградата, като свършим. Да, аз примерно това нещо директно ти казвам, че ти може да направиш една основна артерия, в която да се влезе, да има едно огромно форе, да. примерно. И от това форе да има две. Разклонени. Две или три крила, в зависимост от да. възможностите, които позволява проектирането на сграда И примерно ти като направиш две-три такива, да кажем, а, като разклонения, вече всяко от тях си има обезпечено с стълбище, да кажем, един асансьор, ще създадеш комфорт. Но въпросът е, че нали, правиш едно а, входно пространство и за трите входа, нали, което, защото флоетата в интерес наистина си струват някакви пари, хората да. ги търсят, искат да са луксозни, искат да са хубави и затова е хубав, нали, от тази гледна точка е добре да се направи. Прето аз така би го направил. Сега не знам дали с три, но поне два. Не знам, да. с един... С две, на две секции Едната секция е 60 апартамента, другата е 120. И е с два асансьора. Едната секция е по-голяма. Ами тази за, 60, по тази за, 60, за 60-те, нали, с едно стълбище и с един асансьор, според мен е горе-долу. Асансьора... Макар че аз ще кажа, че ние на... 7... 9 етажа 70... е с асансьора е малки, и крайно недостатъчно. Значи ние на 75, примерно, да. на, на, вход сме сложили два асансьора и то големи и едно стълбище. На да. 75. И това смятам, че е оптимално. Да. да. Архитектите, някои архитекти смятат, че Може това трябва да се разцепи 1. 75 апартамента на 2 по а, там 37. Да. Примерно някои да. така смятат. Аз да. смятам, че в 10 етажа, нали 75 апартамента, е нормално да, да, се, да се обслужат с едно стълбище. И два големия асансьора обаче. Да, да Големи, да. не малки. Защото тук има значение, защото като е малка асансьор, ако има 4 човека пред него, примерно двама ще останат. Да. И другото, което трябва да знаеш, е, че цената на, между другото, на на кабината между 6 и 12 човека не е огромна разликата. Значи асансьорите се плащат а, на спирка. Смисъл там тя ги интересува колко спирки има асансьора. Защото тя кабината, дали ще да. е толкова. Смисъл това е все едно, в общи линии, дали ще правиш една или две спални. Смисъл да. ти. Разходът за втора спалня, че ще сложиш 10 квадрата по паркет, примерно, разходът за паркет не е много по-голям. Да. И също и с кабините. Така че. Та това е също, тези неща всичките формират а, крайната цена. Другото, което формира крайната цена е финансирането. Защото, нали, ти, седейки две години, нали, а ползваш пари на кредит, като, да, да, като ползваш прино финансиране, а хората го търсят, това нещо, искат да знаят как сградата, как, значи въпрос, който трябва да си зададат хората. Които са крайни куплаче, как тази сграда, в която аз искам да си купа, ще бъде завършена. Тоест, Откредят не, кой е, не е толкова кой да, кой е строител, да. а парата откъде идва. Тя няма проблем да идва да. И, от, и от клиентски пари, но все пак трябва да има и някакъв бекъв вариант. Обаче те бека вариант и струват пари. Те струват имат така наречените такси ангажимент в банката. И ти всяка година ползваш, не ползваш, плащаш. Ти като, ти като вземеш, примерно, пари, да, айде ти плащаш, да речем, казваш тия 3 милиона искам да ма чакат там, когато искам да мога да си ги ползвам. Плащаш лихва за да могат да чакат тия 3 милиона. Да. Покачванията на лихвите те засягат ли те те е фиксирано? Засягат те. Тоест. Защото договорите, инвестиционните кредити, защото това е инвестиционен, не ипотечен кредит. Те засягат да. И в момента инвестиционните кредити а, върват на нива между 5 и 6%. А ако искаш да си гарантираш, че няма да засегнат покачвания на суровини. Материали, ами, ти ще платиш, ами, нали, а... е нали, ти... значи, платиш за склад. Ами, сега има различни варианти. Обаче, то пак се е цена, така. А ти, смисъл, какво значи? Ти плащаш за склад? Ти, примерно, искаш да купиш желязото за една сграда. Да, кажеш. да. искаш да го купиш цялото, да. преди да си започнеш. Да. За да можеш нали, да фиксираш а, въпросния параметър. От, от колеги в Велико Търно чух, че те пред тях строителите масово първо набавят материалите за цялата сграда и тогава почват продажби на зелено. Ми, аз Това е нали някаква локална практика. В смисъл, какво значи набавят материалите? Ти бетона няма как да го набавиш целия. Нали, напред, как ще окажеш ускодираш този бетон. Той се бърка в бетоновия да, Трябва да, да, да. Нали, ти, ти... да речем тухли, желязо, до грамата пак, как ще я приплужи, нали, че точни размери и трябва някой те да изработи и да ти я скодира. Това някой да го направи, според мен. Единственото, което мога да платиш наистина на 100% тухли, желязо. е желязото. С тухлите пак има условности. И ти желязото, какво правиш, Трябва да си подбереш доставчик, да не. Защото тук имаше един, дето приключи такъв доставчик, нали, трябва да си подбереш доставчика и като му платиш аванса, по някакъв начин то аванс, който е 100% от цялото количество, да бъде по някакъв начин адекватно обезпечен от другата страна. Да. Големите доставчици, разбира се, няма проблеми, те продават огромни количества, нали? суровина, те могат да ти го обезпечат. И ти какво правиш? Ти им плащат, те не ти удържат желязото, нали? Е, това желязо е на Нейчу, да. това е на Мануел, а това е на Иван, примерно. Да. Нали? Те, те ти, плюс това ти теглиш количества от тях постепенно. Ти не да. взимаш, като почнеш сградата цялото желязо да. за цялата сграда на обекта, защото да. няма къде да, да го сложиш най-малкото. Да, да. Така че ти теглиш количества от а, това желязо и единственото което си направил всъщност да си фиксирал въпросната цена. Това е да. като си го платил, да авансово да. си го платил. Да. И те пак а, зависи. Зависи от доставчика, но според мен това е добре. И когато нали, финансовата рамка, защото нали, се работи все пак с да. когато а, то параметър влиза в финансовата рамка, според мен е добре да бъде фиксиран. Цените, покачването на цените на горивата, на тока, на водата, те при всички положения оказват влияние върху, оказват. върху крайната цена, която плащаш. Оказва. Това е нещо, което ти трябва да го предвидиш в началото. Да. Да. А, има ли нещо, което, е, което пропускам, което също казва, защото нали, цената на парцела, цената на парите, цената на суровините или примерно дали ще ги купуваш на парче или ще ги купиш на един път авансово да ги заплатиш. Цената на работната ръка, която също варира примерно последните години доста се дигна. Да. Цената на, на ток, вода, всякакви такива неща. Всичко, проектирането, всичко. тук е скрита цена на проектирането да. в случая, Сграда, примерно, с 100 апартамента с 5 входа и сграда с 100 апартамента с 3 входа. Скрита цена на проектиране, защото ти, примерно, може да кажеш, бе, то проектиране няма, не може примерно, да, да построи сграда без да я изпроектираш. Да, обаче, примерно, тази сграда е проектирана по такъв начин, че на тя бе ти за примерно 150 евро на квадрат по-скъпо, поради простата причина, че ти имаш лукса, да имаш по-малко натоварване на асансьорите, по-малко натоварване на стълбището, повече общи части за всеки. Но има <към> и аз това ще я ти кажа. Има една друга скрита цена на проектирането, която а, в интерес на истината, наблюдавайки и работейки като консултант с а, доста инвеститори, не съм сигурен, че всеки си дава сметката за, за, за това. А, и това е именно количествата. Нали, това е, за да го обясна, нали, по-простичко, и после ще кажа: и за тази нова услуга. Мисля, че е добре, ще ако, ако искаш ще с нея, може да завършим подкаст. Да. И. А, Значи, какво се получава? Получава се следното. Ти тръж да си правиш един ремонт у вас и майстор идва и ти взима е, 50% аванс. И те го е да. така правят. И той какво прави? Топ тия 50% ги взима и следващите два дена аз с Жоро Илиев съм бил на една маса, ние сме яли и сме пили, <laughs> аз не, сте години, е са ще ти пока, е са, носете ми тук Цинио Джони, не знам какво. И за два дена, нали, аванса където го е взел Иван Майстора, е свършил. Да речем, че той ни оперира като бизнесмен с него. Да инвестира средствата в материал. Да, както би трябвало по принцип. да. да. Каквато е целта е на плащането. Е бил Жоро Илиев, нали? най да. да. И на третия ден Ба Иван идва и почва да довършва апартамента. В смисъл започва вече да работи, и той да. работи без пари. Той наистина пари няма. И на петъка, нали, защото това да кажем ти почваш, авансите обикновено се взима четвъртък петък, нали, да. моса му се отенде, си Жоро Илиев. Нали. Да. А, и след това в понеделник той идва и вече моля ми ядеш 20 лея за цигарки и, и почвате муфти, нали? Да. И идва петък. Ама това не го преспаляме от цена. Не. Да. Ма някакви парички, моля, вече тук говориме за краната Да. Някви парички, ако мога ми наглъща, ай, э, и ти, нали, нормалният човек му казва, чакай, бе, човек, аз ти дал 50% аванс, защо ми търсиш? Той е свикнал петък да получава, нали? И какво се получава? Получава се, че той почва вече, нали, той за да се аргументира пред тебе, ти ка, абе, наши, че това тук не сме го видели, а, тук ще ти, тук ще трябва, това не съм ти го описал в офертата, ама то ли вие ще излезна, това, онова... А... И, и, и какво се почвам? Почте, той в началото като ти е дал оферта, действително за голяма част от нещата не си е дал сметка, не ги е прегледал. Нали? И накрая какво се получава, че вие завършите обикновено завършате, както ми оказа Санемосета, който ми указа, да се разделиме като български уртации, нали, с, с тупаници. Да. Нали, накрая се разделяте с, с лоши чувства с този въпросния да. човек. И то не какво ще не са виновни клиентите, и това ще ти кажа защо го разказвам. Защото на количествата в, нали, в голямата сграда или в сградата, то не е по-различно. И ти не работиш с други хора, ти работиш с същите хора, само че работиш по-масштабно. Да. В по-масштабната работа трябва да изключит, значи там такива аванси първо е невъзможно да се дадат. Нали? Да. Но дори и по-големите аванси пак ти пак влизаш тази хипотеза, защото от другата страна имаше един дето вече говориме за 100 работника, където на него му мрънкат и така нататък, обаче той да кажем има два обекта, три обекта и той върти парите нали, на финансовата дисциплина на масово на тия хора, не мога кажа, че е на много високо ниво. Нали, и то майстор Байван в някакъв момент се окаче е предприемач с 100 работника. И нали си представи какви ще ти може да ти нанесе въпросния байван на тебе да. с неговото муфтене и така нататък. И какво се получава тук? Получава се следното. Тук се получава, а, винаги те обвиняват в а, тези случаи, вече в мащабната картина, обвиняват проектанта. Нари ти казват, те си защитават някакви техни количества. Примерно, казват ти, че ти наливаш, да кажем, а, да, имаш хикс количество бетон. Измислям си, примерно, да кажем 50 кубика. Примерно. Да. И 50 кубика, да кажем, са 5 бетоновоза. Обаче той, той, и това ти е по проект, той е направил кофражи и ти трябва да налееш, ти си знаеш, че налиеш 50 кубика. И то пичага ти казва, пич, 6 бетоновоза влезнаха тук. И ти му кажеш, чаки са, те проектантите, еди какво си, те нищо не разбират. Аз ти казвам, 6 бетоновоза влизат тук. И сега се почва едно гонене между, между проектантите нали, и между изпълнителите. Тие 10 кубика откъде дадаха. И те уния идват, примерно, и почват. Ти, как мужа? Ти, кофража, я да ти вида. Какъв ти е кофража? Как си го направил? Ти не си го направил, както ние сме ти го дали. Затова приятно, те може наистина са влезнали толкова, нали? по някаква да. причина, нали? но, но причината обикновено не е в проектантите, да кажем. И затова нали, аз а, ги наблюдам, количествата нали, трябва да се гледат. И да се потвърждават да се започне. И да се разбират как смятат да актуват. Защото е това нещо влияе изключително много на, след това на крайната цена на продукта. От да. това нещо след това идват разни индексации, защото накрая нали, да, на сметката наш кой я е плаща? Купувача. Инвеститор я е плаща първо и като я е плати, гледа да префърли точно както каза ти на купувача. И ние за това трябва и, и аз го обяснявам на всички къде ме разбират, къде не. Ние затова трябва да ги уважаваме, купувачите, защото те ни плащат целият масраф на всички. Да. На строителя, и на проектанта, и на мене, и, и на, на брокера. Тебе, да, и на всеки. Те плащат масрафа. И ние затова трябва да те хора да ги уважаваме и да се да. отнасяме с тях с необходимото, наистина с необходимото. Да. Това ми е. Така че има много, нали, има и допълнителни неща, но това са основни неща. Нали, конфронтацията между проектантския екип и изпълнителя на терен. Има начини за отстраняване на тия а, проблеми. Има си специфични методи, има договорни отношения, нали, въпросът е как се актуват, а, как се актува работата, нали, и така. Другото, което е те масово приено, искат а, да се актува по-често. Актуване означава той е излял е тук приемо, 5 квадрата и иска да Ка, ти излез съм 5 квадрата, приеми 5 квадрата, правиш протокол към акта, нали? Той ти дава акт за 5 квадрата, да. след това ти дава протокол, подписва се, плати под ми 5 квадрата. И те какво правят? Те искат да се актува колкото се може по-често, за да могат и слот колкото се може повече операции. Същото да. и в а, ремонта на обикновения апартамент. Най-ги обичам, примерно, такива, където почват дишане на въздух, издишане на въздух. Те всичко ти актуват, разбираш. Да. Примерно. Имал съм такива случаи, съм гледал в а, актове, позиция, нали, това е ред от нали, акта, да, говориме за един нали, нали да. ексел на 10 позиции, едно пренасяне на рапидни винтове. Разбираш? Пренасяне. Да. И Каква това е тази позиция. Да. Откъде си ги пренесъл? Не доставка, примерно, а пренасяне. Той ги е взел отдолу и ги е качил горе. Да. И ти взима Или пари. Или ги това. е взела е от тук и е до там. И прино той му да ти каже, забиване. Ай, сега не съм виждал такъв абсурд, да забиване на 50% на винта и забиване след това на другите 50%. Некви, операции ки почват да си измислят, разбираш? Да, Изправяне да. на картон. Примерно, казвам ти, да, значи, ние но, сме имали да случаи, да, да се дигнат нали, на услугата. А, сла, монтират ти ГРТ. Нали. Това е главно разпределителната блока, където са всички прекъсвачи. Да. И, монтират ти таблото и ти казват, аз съм ти монтирал таблото, пращат ти акта и, и, ти праща протокол и ти казват, да, се виме, да ми приемеш нали, работата. Да. И ти, те си доставили таблото на пълно оборудвано. И колегата какво прави, отива и си снима с телефона на пълно оборудване табло. И, и какво се случва? Отваряме таблото и два прекъсвача ги не от таблото. Кой Но той ти го му дава и ти го актува, иска ти го актува за, направ... за цяло направено табло. Няма ги прекъсвачите. Прекъсвачите са нека е и, и какво му казваш ти? Казваш му служи прекъсвачите. Да. И ще ти приема работата. И той аз какво прави? Качва се на горния етаж, сваля два прекъсвача от си прекъсвачи и ти ги слага и ти вика ето готово. Каша. Да, примерно. Скрити такси, са... Скрите такси за Това които... са някакви древни неща, обаче в, в големия процес, а, нали, те там вече не са древни. И те там лъжат не на дребно, а лъжат си на едро как си трябва. Да. И честно казано, нали, а, не искам да ги обиждам и така нататък, но лъжат. много лъжат. Ма много. И, и, техниката им за преговори е на ниво 0. Разбираш? На ниво 0. Ето там, няма нужда от техника за преговори. Ти си в крайна нужда. Да, те смятат, че ти си в крайна нужда, и това е обаче за строителството на по-големите сгради, не си чак в крайна нужда. Да. Те да. гонат тогава. Да. Но въпреки че те гонат нали, трябва да има уважение, трябва да съгласен съм, но не може ти приемно да даш една оферта, три пъти да си я подобряваш. Да си я нали, и това какво означава? Какво означава? Значи означава, че от другата страна сметаш хората за лукови глави. Да. Мисля, какво е това да дадеш три, три, пъти, три различни цени? И да кажеш накрая, да кажеш, е добре, ако ви дам тия цени, където ви ги дадат най-низките, да кажем, еди си, кой ще ми го ли на мене? В смисъл това, тук говоря, го нали, примерно за преговори от порядъка на от 10 на милиона. Мисъл, Анонсирай услугата, ако искаш, защото тя да. е много интересна. услугата е много интересна. А, услугата с едни наши партньори, с които ги консултираме всъщност и които имат изключително така вече широк опит. А, сглобяваме една услуга, която е свързана с крайните клиенти довършване на апартаментите до ключ. А, тази услуга Понеже ние виждаме изключително голям проблем и голямо търсене на тази услуга. Говориме да. в момента основно за нови апартаменти. Да. За нови сгради, нови апартаменти. Какво представлява всъщност услугата? Услугата представлява, не, че иска двустайния апартамент да се довърши, идва при нас казва, искам да ми го направите. Ние ти казваме добре. Следващата фаза е да ти направим проект и да ти направим технически due diligence, което означава, нали, че се прави един оглед на апартамента, проверява се електроинсталацията, проверява ВК се ВНК инсталацията, прозванява се тази услуга от пакета нали, е първоначалната цена на услугата. И, примерно, струва хикс лева. Да. Това няма да говоря за цени, да. но искам да кажа, че генерално е, то не може. продукта да, но да. генерално продукта ще бъде абсолютно конкурентен и ще струва дори по-малко, отколкото ако човек тръгне да го прави на парче. Ще бъде, сега ще кажа, и за материалите. И какво става? Подписваме след това на базата на потвърдени вече количество и направен интериорен проект, който нали, е прият от тебе, подписваме договор за изпълнение на конкретната услуга с конкретен срок, конкретни плащания, аванс, примерно, наистина, нали, аванс е 50%, но с това аванс се купуват материали, те са спецификация материалите. Искам да подчертая. Говориме за висок клас материали. Паркет от 200 лева, да кажем, на квадратен метър. Италянски гранитогрес и теракот, примерно, от порядъка на 100, 100, 150 лева. Говориме за висок клас материали. Да. Така обаче направена комплексната услуга, че въпреки тази цена на материалите, един апартамент, двустаен или тристан, абсолютно да влиза в рамката на повечето хора, бюджетната рамка говоря. Да, да не излиза да. от нея. Ние знаем горе-долу какъв е бюджета с довършен на Това, което ми е загаднати в предварителния ни разговор, според мен е под средното, което се взима на пазара, защото последно време майсторите доста изгробяха. Да. И ако успеете наистина да го приложите това нещо и да не се налага аз да си купя имота и след 6 месеца да ми почнете ремонта, аз мисля, че тази услуга има много потенциал да се развива, защото тук в момента аз се обаждам на майстора, който, с, който, на който разчитам за кухни, мебелиста. И той, той, е, той е нещо като монк. В смисъл, аз като дойде първия път, като сложи моята кухня, аз се влюбих в него. Да. Разбираш, Човека. Първото, което е като се тръгна вкъщи, беше по-чисто от преда, дойде. Второто, което е монтират кухнята. И аз минавам и виждам как един шкаф излиза няколко милиметра пред другия шкаф. И първата ми работа, която е, чакаш го удара да влезе навътре, да, да се улегне, да му помогна да улегне, разбираш. Да. Човека го свали с винтоверт. В смисъл, свали целият шкаф, и изряза няколко милиметра от страниците, да. закова гърба обратно сложи го и пас на равен с друга. И аз стояха така, след всеки детайл, мерене, по няколко пъти, монтиране, човече, аз такова нещо не съм виждал. Той е единствения майстор, за който не ми се налагаше да чета наказателния е кодекс. Супер. Това е супер. Аз ще стана кодекс на колекса да се но е единствения. Единствени. Обаче ти има в предварителния разговор и други неща ми разказа, нали, за другите. Там, майстори. там вече имаш много нерви, да. да. Обаче, а... Това нещо и той примерно, ти, ако искаш да ползваш тази топ услуга, защото за мен е това. това е топ услуга, която може да се предложи, той е един и има един помощник двама човека. Е, и сега си представим той, човек да. за всичките процеси. И... и той човек, обаче той, примерно, той при мен е свършил перфектно работа, при тебе той при всеки си върши по един същ начин работа. Ние го заливаме с, с екстра поръчки. И той казва: Аз ще поема новата поръчка, обаче ще я изпълня след 6 до 9 месеца. М -м. И... И ти, ако примерно с него си пазари 6-9 месеца, греса джията примерно, ако е 6-9 месеца, другия, ако е до една година, ти купуваш един имот, плащаш наем където живееш, защото ти не можеш да живееш на улицата, плащаш ипотека, плащаш материали. И ти побеляе косата. Да, и си мислиш за убийства. Да. Всяка вечер си мислиш за убийства. Абсолютно. Планираш някакви крайности във вас, четеш да. закони, за търсиш ротички. Да, да. да гедаш смъртоносен противник няколко пъти, купаеш то да, някъде да. към затвора. Така okay. е. <laughs> така че от тази гледна точка смятаме, че нали, това нещо е конкурентно. Кога неждо... ще стартирате да услугата? Ами надяваме се от средата на, средата на септември, най-вероятно да стартираме. Ти ще ми пратиш, прати ми на съобщение да, всички контакти, да кажа... които да сложа долу искам в Искам да кажа, че нали, твоите. И, и твоята аудитория ще получи най-вероятно преференциални а, условия за този тип услуга. Това а... е добавената стоеност към всички, които следват Нейчу и се сабскрайбват. Запитванията. Могат да натиснат към банката. Да. Запитванията може да ги изпратят. Примерно видяхме за услугата. Към тебе да ги изпратят. Към, към мен да изпратят Да, запитване. нека към тебе да ги изпратят. Okay. за да знаем, че да. това е твоя аудитория. Okay. Знаем, че ти няма да злоупотребиш с това няма да вкараш да пусна, да хора, които тайна. не са сабскрайбъри. Да пусна, <laughs> да, пуса, да пуса тайна услуга <laughs> и аз да, се сложа цена, сега ще кажа, имам една много хубава услуга. Или 2000 евро и да свързвам с правилния човек. Да, така че, нали, още един път да акцентираме срока, качеството на изпълнение, говориме тук и материалите да. и, и, просто професионалната услуга. Това означава, че ти идваш, каш, за един двустаен апартамент, примерно срока е 2 месеца, да. нормално, плащаш си, фирмата е истинска, Фирмата има неустойки, фирмата е дошла и ти забравяш за случая. Да, това е. Да. И след това влизаш. Евентуално нали, ще има и допълни, допълнителни а, нали, примерно, кухня, да. обзавеждане и така нататък, но за сега на този етап сме се концентрирали върху мръсната работа. Така се да. каже, е довършването до Елиминираме байван. Да, минираме. И бай вкарваме бай. Иван Иванов, който е професионалист. Да, и вече господин Иван Иванов. Да, бай. господин Иванов, да. Да, Иван Иванов. Елиминираме Байван, и... бай махаме му вамената шапка или там вестник шапката. Да. И му слагаме го ще И всичките му там атрибути, които, с които си върви. Много, много благодаря, че се включи. Оставям вратичката отворена да направим някой друг епизод, защото мисля, че има много теми, на които може да се говорим, с които да дадем много на зрителите. Ще видиме публиката как ще реагира. И знаеш, ще четем в коментар. Yeah, за хората го правим. Да, огромната част са положителни. Благодаря на всички, които останаха до края. Тук искам да отворя вратичката, че отново си намерих събеседник, с който да говорим на тема панелно строителство. Доста грамотен, еродиран човек, който ми изпрати доста сериозни анализи, които е правил за земетръс и още доста неща. А, проблема е, че е от друг град. Тази седмица не успяхме да се стикуваме, да снимаме. Не знам кога ще се излъчи този епизод, обаче да речем, че есента ще има епизод, който е насочен към панелното строителство от човек, който не е брокер-хейтър, който сипва на панелното строителство, да може да се продава новото строителство с скъпите квадратни метри. Благодаря на всички, до нови срещи!